Христос възкресе! Христос възкресе! Исус Христос е Господ! Исус Христос е Господ! Кръвта на Исуса Христа ме очиства от всеки грех! Кръвта на Исуса Христа ме очиства от всеки грех! И в Неговите рани намирам изцелени! И в Неговите рани намирам изцелени! Амин! Амин! Господи, слава да бъде името Ти! Събрани сме в Твоето име, вярваме, че Ти си посред нас. Моля Те, Господи, да прегледаш всеки един от нас и тъй като ми откриваш, че между нас има жена магьосница, ако сега е тука, разкрий я, подгони от тука да си отиде. Ти си дал и сън на една сестра, че когато говоря, една от жените ще стане и ще напусне събранието. Ние те молим и тази жена магьосница да я докараш до покаяние, като и се яви страшен. Амин. И клетвите, които тя кълне срещу моите крака и срещу други наши брати и сестри, да се върнат в троен размер върху нея. Амин. За да дойде покаяние. Амин. Защото тя не знае, че дявола я чака, за да я отведе в огненото езеро. Моля Те тази жена да я докараш до покаяние. Амин. Слава да бъде на името Ти. Алилуя! Господи, благослови всеки един от нас. Нека Твоето помазание да мине от човек на човек и ако има други антихристи, атеисти, магьосници, сатанисти, чародеи, да се покаят, защото скоро идваш и ще им се яви страшен. Амин. Слава да бъде на името Ти! Благодарим и Ти, че си дошъл на нашето събрание. Славим и Те и Те величаваме, Свята Тройце. Амин! 710. О, ела, Ти беден грешник! О, ела, Ти беден грешник! Чуй, Исус, всеки лакутешник иска радост даде и жадуваш очищение, сам моли се радост яще те облей. Oh,
казвай. 518. Нито видяло е око. Да. Нито видяло е око, ни чули са уши, що има Бог приготвено за людете свои. Що има Бог приготвено за людете свои. Добрия дух на Господа небе открива нам и на преславна светлина зарими воля там и на преславна светлина зарими воля там. Пречистая о нас страна се Свети врата и вереи, изключват грях и срам, само чистени души ще влязат в горни храм. Само чистени души ще влязат в горни храм. Така е, нищо нечисто няма да влезе в небесното царство. Сега напоследък е моторно, модерно, модерно, да се проповядва, че Господ иска да спаси всички човеци, ще спаси дори и люди искариотски. И така, това е едно лъжливо учение. Нищо нечисто няма да влезе в небесното царство. Сега е времето да се очистваме и да се пазиме. Жал ми е за тези хора, но все повече и повече се увеличават магиосници, окултисти, сатанисти, най-различни учители, New Age и не знам какви, и вкарват себе си под проклятие и всички ония, които върват след тях. Затова чистото и пълно Христово Евангелие. Чистото и пълно Христово Евангелие. Дори моите приятели, сега ги слушам при Белев, почват и те да разтегат. Това може, това може, не може. Което Бог е казал, че не може, значи не може. Ама сега живеем и други времена. Нема времена. Времената са същите. И по времето на цар Давид беха същите, и сега са същите, и Божия закон е същия. Той не се променя. Грехът е същия. Не се променя. И затова много хора, за съжаление, ще се намерят отвън, защото си играят с огъня. Занимават се с работи, които не им е работа. Ние ще поговорим, тъй като сега 19 глава, точно това се занимава в Деяния на апостолите. Но там магиосниците решиха да се покаят. А в България не се каят. Те продължават да шарат по църквите, да се занимават с престъпления и ще се събудят, където не ги очакват. Където не очакват. И затова в Откровение Бог предупреждава. Няма да влезнат в новия град нищо нечисто. Магиосници, крадци, разбойници, убийци,
и оние, които обичат и говорят лъжа и проповядват лъжи. И така, дайте още една песен. 370. Няма надеждата моя, основа Духо Свет Христа, ни труд мой ли старание, е основание мое. Върху твърда аз стоя, върху Спасителя Христа, основи други пясък сам. На него уповавам аз, най-тъмни и опасен час. Благодата му стига ми, даже в най-страшните беди. Върху твърда Христа, основи други пясък сам. Кога той дойде, сръбни глас, да нова се намеря. Облечен с правда не моя и не порочен чрез Христа. Следващата, 371. Не я знам тази песен. Не я знам тази. Не я знаеш. Ами тогава 369, не са видели те с очи. Не са видели те с очи, Исусе образ твой, за криваше съвсем от гледа мой. Завеса те покриваше съвсем от гледа мой. Не виждам и не чувам глас, но Господи, не видим много
Ще видя Теб, Исусе мой, преславен както си. Ще видя Теб, Исусе мой, преславен както си. Почваме отново, наред стигнахме до 19 глава от Деяния на апостолите. Докле Аполос беше в Коринт, Павел премина през горните страни, дойде в Ефес и като намери там някои ученици, каза им: като повярвахте, приехте ли Святаго Духа? А те му отговориха: нито сме и чули дали има Дух Свети. Той им рече: а в какво се кръстихте? Те отговориха: в Йоановото кръщение. Павел каза: Йоан кръщава с покаяно кръщение, казвайки на народа да вярва в Онова, който иде след него, сиреч в Христа Исуса. Като чуха това, те се кръстиха в името на Господа Исуса. И когато Павел възложи на тях ръце, слезе върху им Дух Свети, и те почнаха да говорят на разни езици и да пророчествуват. Всички бяха около 12 души. И като влезе в синагогата, Павел проповядваше без страх и през 3 месеца наред беседваше и обещаваше за Царството Божие. Но понеже някои се ожесточиха и упорстваха, злословейки пътя Господен пред народа, той като ги остави, отдели учениците и всекидневно проповядваше в училището на някой си тирана. Това трая до 2 години, тъй че всички жители на Ахая, както юдеи, тъй и елени, чуха Словото на Господа Исуса. А Бог правеше немалки чудеса чрез ръцете Павлови, тъй че донасяха и полагаха върху болните кърпи и уброси от снахата му, и болестите им се махваха, и злите духове излизаха из тях. Някой пък от юдейските заклинатели наченаха да изговарят името на Господа Исуса на тония, които имаха зли духове, и казваха: заклеваме ви в Исуса, когато Павел проповядва. Това правеха някои си 7 сина на юдейския първосвещеник Скева. А злият дух отговори и рече: Исуса познавам и Павла зная, но вие кои сте? Изскочи върху им човек, като когото имаше зъл дух, и като ги завладя, прояви срещу тях такава сила, че те голи и ранени избяха от оная къща. Това стана известно на всички юдеи и елени, които живееха в Ефес, и всички тях нападна страх, а името на Господа Исуса се величаеше. И много от повярваните идваха, да се изповядаха и откриваха делата си, а мнозини от ония, които правеха магии, като събраха книгите си, горяха ги пред всички, при това пресметнаха цената им и намериха, че достигнат до 50 хиляди драхми сребро. Тъй мощно растеше и се усилваше Словото Господне. Ами до тук, после ще продължим следващия. Така, апостол Павел, след като знаем и в Корин, че доста време прекара там и много народ повярваха и се обърнаха, така беше създаден Коринската църква, апостол Павел премина оттам и дойде в Ефес, град Ефес. И така много хора повярваха, обърнаха се, и той ги попита дали са приели Дух Свети. И тук някои хора искат тия думи просто да ги свърлят от Библията и проповядват лъжливи учения. Те отговориха: нито сме чули за Дух Свети.
И сега аз съм слушал евангелски проповедници, които проповядват, че Светата Тройца не може да се дели на парчета. Не може да се дели на парчета. Този, който е приел Исус, той има и Отец, той има и Святия Дух. Обаче тук виждаме, че не е така. Приехте ли Святия Дух, като повярвате? Нито сме чули да има Святия Дух. Същата работа е и в дома на Корнили. Същата работа е и в Самария. Святия Дух не беше дошъл. Святия Дух е следнал един път, завинаги казват тия пастири, на Петдесетница и нема повече да говорим за Святия Дух. Нема да говорим, ама трябва да говорим, защото Божието Слово казва да говорим. И тия човеци не беха кръстени и като признаха, че не са кръстени, а само са приели Йоанното кръщение, се кръстиха в името на Господ Исус Христос. И тук пък други еретици взимат този случай и казват, няма нужда да се кръщаваме в името на Отца, Син и Святия Дух, а само в името на Исус. И такова учение има в Америка, се казва се Only Jesus, само Исус. Това също е голяма ерес. Не може само Исус. Точно Исус казва на апостолите, идете и кръщавайте ги в името на Отца и Сина и Святия Дух. И аз съм свидетел в една църква, където ми се оплакаха братята и сестрите, че техният пастир им проповядва, че трябва да се кръщават само в името на Исус. И случи се така, не е случайно. Сигурно аз да го срещна на спирката и го заговорих и казвам, защо си проповядвал тая ерес? Не може само в името на Исус. Има Отец и има и Святия Дух. И той казва, брат Петре, великаци докараха, вика, два тира с помощи и дадоха и материални средства и пари. И аз ги качих да проповядват и те почнаха да го проповядват това учение. И сега мен ми е неудобно, ама нема неудобно, вие се продадохте за 2-3 раза за парцаливи дрехи, това са втора употреба дрехи. Утре ще дойде некой друг, ще ми донесе нещо друго и ще ви каже това нема да проведе, никой ще проповядва. Не може. Така че ние трябва да проповядваме и затова Бог ми е казал, затова аз вярвам, че тези думи са от Бога. Как да проповядвам? По календара ли? Не, наред. Наред. Един след друг. Добре дошъл, Пламене. Радвам се да те видя. Заповядай. Радвам се да видя Пламен, защото той е свидетел за изцелението на сестра Пенка от Ямбол с тумора главата, а тумора изчезна. Верно ли е Пламен? Друго е, когато има двама, трима свидетели. Първото свидетелство от свидетелствата, които започнах да пиша. Това е първото. И сега, тия човечи дойдоха, покаяха се, кръстиха се, не беха кръстени във вода. И сега не виждаме колко евангелски синове и дъщери страдат, защото те не са кръстени във вода. Един от тях е и Мартин, за който се молим, на фичето сина. Той е роден в баптистската църква, дядо му беше пастир, баща му е дякон. На майка му, Вучило си казва, брати. На майка му, брати, е пастир, а той не е кръстен на сигнале до 40 години. И затова сега го нападат бесовете, измъчват го. Ами той, то кръщенето е само едно, нали, една така, да се каже, документация, че човека е повярвал и е спасен. Може и без кръщене, защото разбойника на кръста не беше кръстен. Откъде сте сигурни, че не беше кръстен? Ами ако е бил кръстен? Вие откъде знаете, че разбойника на кръста не е бил кръстен? А Бог му каза, още днес ще бъдеш с мен в рая. А на тебе каза ли ти, още днес ще бъдеш с мен в рая? А защо не искат да кръщават децата и не искат да кръщават младежите? Ами защото има две постановления. Едното постановление е на Централния комитет на КПСС, и второто постановление на Централния комитет на БКП. И в тия постановления Димчо го е намерил да не се кръщават дети и младеж.
нали? Младеж. И дети да не се кръщават. Заповед на Централния комитет на партия. И същото е и в България. 54-та година и те се покоряват да не се кръщават. И лишават децата и младежите от Божието благословение. Но тези хора в Ефес се кръстиха и се помолиха за очистване от греховете и Святия Дух слезе върху тях и тия 12 души започнаха да говорят на нови езици, да пророкуват и да славят Бога. Но тук има нещо, искам да се спра за тия жители на Ефес, които докараха и изгориха книгите си и аз съм го изчислявал това, тия парите за тия книги, че с тях може да се купат 114 ниви, като тази с 30-те сребърни. Тия пари, с които Юда получи, за да предаде Господ Исус Христос. Тия магьосници не се посвелиха да изгорят тия скъпи книги. Да ги изгорят, да ги унищожат, за да се избавят. А ние сме свидетели, като отидем в някой дом и кажем, тая книга изгори, а тая книга струва 35 лева или 3,10 стотинки. Дала съм 35 лева за нея. Изгория ви жена, Доброславци, на една жена, двете деца, едното на 10, другото на 12 години. Едното момче, едното момиче, ги нападат духове, нощно време ги мъчат и казвам, изгори тая книга, децата да се нева да изгори. Дай ни на нас, ние ще изгорим. Ха, за да я продадете, вика, и да вземете парите за. Помниш ли? Помним. И ние си отидахме. И едно от децата, момченцето ми се обажда по телефона. Чичо Петре, моля ти се, моли си за мене, моли си за сестричката ми. Остави я майка ми, тя не разбира, бе. А е много духовна. Всеки ден е на църква, много е духовна. И в къщата си държи книгата на той богохулник. Шифъра на Леонардо, Дан Браун. Дан Браун. И ако имате тая книга, да знаете, че в дома ви има проклятие. Изгорете и изхвърлете я. Дан Браун, в която описва сватбата на Исус Христос с Мария Магдалина. И как от тях са се родили френските крале. Нали, те са потомци на Мария Магдалина. Лъжи! Тия неща трябва да се изобличават и тия неща трябва да се казват. И сега реших, че ние сме забравили мирния договор и затова ще трябва да почетем малко от него и ако сте съгласни, аз ще чета стих по стих, а вие на края на стиха казвайте амин, ако сте съгласни. Защото съм сигурен, че има много хора, които страдат, мъчат се, защото са вършили тия неща. Нали? Вече четахме за този Питър Хоробин. Той ги извадил, ама трябва да ги четем сигурно 5 дена. Всички окултни практики, всички такива лъжливи религии, източни религии, западни религии. Нали? На времето брат Димитър Количев казваше, в България от изток идват лъжливи религии, а от запад лъжливи учения. Моля ви се, всяко учение, което идва от изток или запад, проверявайте го и сравнявайте го с Библията и отсявайте и пърнете това, което не е с Библията, защото ще ви донесе проклятие. А хората от любопитство, това да видим, онова да видим. И така, аз ще чета по едно изречение, а вие, ако сте съгласни, казвайте амин. Сега не казвайте, само малко информация. Когато написах мирния договор на грешника с Небесното царство, през нощта сънувах, че се намирам пред площад Пирдоп и държа в ръката си написаното. От небето се чу глас, който ме попита, какво държиш в ръката си? Отговорих, мирния договор на грешника с Небесното царство.
гласът продължи. Това е универсално лекарство против болестите и рака. Който от сърце, а неформално го приеме и изпълни, ще бъде изцелен от всяка болест и от рака, а който го отвърли, няма да бъде изцелен. Писанието казва, изповядвайте се един други му греховете и молете се един за други, за да се изцелите. Ако изповядаме греховете си, той е верен и праведен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Сега може да казвате амин. В името на Отца и Сина и Светия Дух, пред целия видим и невидим свят, отричам се от Сатана, от лъжепророка и от Антихриста. Амин. Отче святи и праведни, Творете и Господаро на Вселената, моля Те в името на Твоя единороден и възлюблен Син, който е моят Господ и Спасител, приеми ме като един от слугите си и като блудния син. Амин. Погледни на мен през жертвата на Божия агнец Господ Исус Христос на Голготския кръст. Амин. Пораси ме с Христовата кръв, измий ме от всичките ми грехове и беззакония и изцери ме в Неговите рани. Амин. Господи Исусе Христе, благодаря Ти, че си умрял за моите грехове, неправди, беззакони и пороци. Възкръснал си за моето оправдание и си бил наранен и бит за моите болести и страдания, които аз напълно заслужавам, защото нарушавах Божите заповеди, не се съобразявах с предупрежденията на Святия Дух и на Свещеното Писание. Осквернявах ума, сърцето и тялото си. Търсих свръхестествени откровения, утешения и царения и спасение извън Те пред моя враг Сатана и пред неговите служители. Спасителю мой, приемам поканата Ти, в която казваш, дойдете при мене всички отрудени и обременени и аз ще ви успокоя. Аз съм обременен с много грехове, съмнения, страхове, болести и страдания, които ме върхлетяха, защото се намирам в положение на бунт против Бога и Неговите заповеди. Признавам своята пълна и безусловна капитулация. Идвам с вяра при Теб, без каквито и да са заслуги или претенции. Искам да сключам мирен договор с Небесното Царство, което правя напълно свободно, без каквато и да е принуда, от когото и да е. Амин. Всички ли казахте? Амин. Искате ли да сключите мирен договор с Небесното Царство? Амин. Господи, аз почитам моите родители и прародители до четвърта рода, но се отричам от греховете, беззаконията, неправдите и пороците им. Ако поради техни грехове или изговорени тях против мен клетви и заклинания, или поради проливане от тях на невинна кръв, съм попаднал под проклятие, моля Те да разрушиш проклятието и да го замениш с благословение. Ако върху мен има изпратени магьоснически клетви и заклинания, или такива на окултисти, антихристи, или каквито и да се слуги на дявола, моля Ти да ги разрушиш. Аз вярвам, че за това се яви Син Божий, за да разруши делата на дявола. Господи Исусе Христе, разруши делата на дявола в моя живот. Амин. От сърце прощавам на всички човеци, които са ме онеправдавали или наскърбявали. Моля Те и Ти да им простиш. Амин. Ако съм попаднал под проклятие поради извършени от мен грехове, моля Те да ми простиш греховете и да ме освободиш от всяко зло. Амин. Отричам се от лъжливите религии, езическите суеверия, сатанинските и еретически учения, които изопачават Божието Слово или са в противоречие с Него. Отричам се от лъжеученията на Мун, Бахай, Петър Дънов, Елена Вайт,
мормоните, яковисти, Розен Кройцерските братя, кришнарите и други такива. Афин. Отричам се от магиите, чародействата, спиритичните сеанси, медиумите, медитацията, предсказване и четене на мисли чрез сексуални и предсказвателни духове, както и от установяването на каквато и да е небиблейска връзка с отвъдния свят, което става чрез падналите ангели и дяволите, които се представят за извънземни. Амин. Амин. Отричам се от гледане на кафе. Внимавайте и се наблюдавайте дали сте го правили. Отричам се от гледането на кафе, карти, боб, хляб, ръка, хиромантия, на кристална топка, гадания по вътрешностите на животните, по облаците, по слънцето, луната и другите небесни тела, по лице израза, по цветята, чрез леене на куршум, улово, на мозайка, на снимка и на икона. Амин. Амин. Отричам се от акупунктура, акупресура, аромотерапия, зонова терапия, ирисология, кинезиология, кристална терапия, лечение чрез спиритизъм, магнитно лечение, пирамидално лечение, хипнотерапия, хомеопатия, цветна терапия и други такива. Амин. Има ли някой да не ги знае какво представлява? Акупунктура, иглите, масажи по пръстите, плавене, отказал ли си? А? По ходилата. А по ходилата едно време го правеше, нали? И аз съм го правил. А магнитно лечение? Кое? Магнитно лечение, нали? С магнитно лечение. Големата бойка имаше брат и той се разболя много тежко. И тогава му казаха да си сложи едни ламарини под душека и тия ламарини получават се магнитни и силови линии. Сега, магнит може да се получи в устата ви, когато едната ви пломба е златна, а другата е амалгама. Тук има ли зъболекари? Тогава може да се получи магнитно поле. Така се прави, за да се лекуват хората и сега ми се обаждат по телефона, молят и се, много съм зле, аз се лекувам с магнито лечение. Ми ще си зле, разбира се. Защо? Когато лежат на такива магнитни плоскости, те наистина, тия магнитни плоскости, привличат кръвта, защото в кръвта има желязо. И кръвта отива на тая страна, където той лежи. Обаче другите органи и другите страни се освобождават от кръвта. И му казахме на този човек на бойка, бе, изсвърли тия ламарини, бе, човече, дай да се молим. Не, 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 не. Не, моя учител ми каза, тия ламарини лекуват всякакви болести. Това е абсолютна лъжа. И на бойка брати почина. Не можаха да го излекуват ламарини. Кажи, Панчо. Понеже няколко пъти хода, нали, на такова физиотерапия. Да. И това е дежурната процедура. Магнитотерапия е дежурна процедура. Облъчване. Сега. Има едно модерно сега облъчване, което тук дойде един човек. Не, то не е облъчване. Да, който каза. Дойде при мен и каза, брат Петре, аз съм се занимавал с магиосничество и искам да се покая. Обаче донесе един предмет тук и го даде на тая сестра тук с синия шал за 10 лева и го продаде. И аз му казах да се маха от тук с тия. И той, впрочем, светло го подбра. И той имаше тук на гърдите си един уред, който
излъчваше много силна светлина. И сега някои хора се лекуват с този уред, с тая светлина. И се нагряват, и след това ми се обаждат и казват, вързан съм за това свето лечение и не мога да се откажа. И това са хора, които ме познават от преди 50-60 години, от 50-ния съюз. Хора кръстени със Святия Дух и се е светло лечение. Е такива лечения, където... Ами идете си на лекар, той да ви определи лечението. Молете се на Бога, не се занимайте с тия фалшиви лечения. Аромо лечение. Отиваме, поканиха ни в Чехия, благодаря им за поканата. Имаше голема евангелизация на... Кой беше? На... Немския, това... Бонки. Бонки. Обаче той се разболя, не може да дойде. Обаче жената на този брат вика, ела брат Петър, да видиш какви цветя имам, какви всичките ми цветя имат страшни аромати и ние се лекуваме с аромо лечение. И тия хора, той брат и жена му обикалят България и седи в голем варел и кръщават хората и ги лекуват с аромо лечение. Не може аромо лечение, бе хора. Това е окултно. Разберете ме, за този аромат дишаш, миришеш, нали, на роза, после на друго и оп, оздравяваш от всички болести. Не става така. А греха си го криеш и си го носиш. Ми нема да стане. Тия новите матраци, които имат и пружини, и метални пластини. И така продължаваме. Отричам се от магиите. Оние, които са правили магии, да се покаят, защото няма да видят лицето на Бога. Аз знам, че голяма част от жените правят магии, извинявайте, че го казвам. Хранат жертвата, която се е набелезали, някой красавец и сипат от кръвта от мениц в кафето. И той отначало полудява пъте. Обаче след това той мъж се погносява от тая жена. Защото неговия дух знае какво се прави. И като го научи, и ко брат Томо Бог да го прости, не знам дали ще му прости, защото той беше шеф на окултистите в България. По телевизията излезе и казва, моля ви се, брата и сестри, много ви умоляват, ако намерите пред вратата си черни конци, мръсни неща, магии, нещо, не ги хвърляйте в огъня, не ги хвърляйте в течаща вода, защото магиосниците след това страдат и боледуват. Това съм го чул със собствените си уши по националната телевизия. Ами ще страдат, разбира се. Ама това страдание сега, това страдание, дето ще страдат малко е нищо, ама съвсем нищо с онова, което има да горят в огнето езеро. С онова страдание, в което има да горят в огнето езеро. И аз знам, миналия път ви казах, аз усещам, че има между нас човек, който занимава с магиосници. Сега може да не е тук. Но да се покая, защото ще гори в огнето езеро. Ще гори. Казвам ви го това. За ония, които не са чули. За ония, които не са чули. Лежа си в долно камарци и сънува. През прозореца влиза един грозен черен мъж и ми казва. Не, аз го питам. Питам те в името на живия Бог, кой си ти? И той казва. Аз съм магиоснически дух и съм изпратен от магиосницата Мария, от Мирково, за да те мъча. Може ли да получим една информация? Би може ли? И аз му казвам, айде почвай да ме мъчиш. Обаче той казва, страх ме е. А защо те е страх? Защото държиш нещо в ръката си. И когато погледнах, аз държа в ръката си ръжен, с който вада от печката въгли. И само казах така и той през прозореца и свъркна, отиде си и Мария,
от Мирково се ослепя и умря. А аз съм и казвал, покай се, тя идваше на нашите събрания в Първа Евангелие. И имаше видение, става по средата и има видение. Обаче един ден я видях, че отиде на края там и се обърна с гръб към нас и нещо мърмори. И аз отидах при нея, викам, защото виждах, че това прави на всеко събрание. Ние с Количев се молим и за някой болен. И когато Количев се моли, аз отида да видя какво става. А тя повтаря, да умре този човек, да умре този човек, да умре този човек. Панах я за врата и казвам, кой ще умре, бе? И тя побегна, отиде си, отивам аз на църква в Бачо Киров, коленичила пред амвона, Милчо Тотев е положил ръце върху нея и се моли. И аз прекъснах молитва, брат Милчо, ти знаеш ли, че тая жена е магиосница. И тя по пътеката и да я нема. И ми е пратила, той е дух да ме мъчи, обаче ослепя и умря. И сега нейните родини са бесни срещу ви. Ама аз не съм я уморил, нито съм я ослепил. Обаче нема какво да правим. Да се оставим да ни газат, да ни мачкат магиосниците и да ходят понад. Няма да стане. Да се покаят като магиосниците в Ефес и тогава нещата ще се променят. И повтарям го това, за да ме чуете. И Господ ми говори на сън. Иди кажи на Персида. Ходи в 50-та църква на Бачо Киров. Много е активна. Кажи и да спре да се занимава с магиосничество, защото и давам срок, живот, един месец. След един месец Персида ще бъде мъртва. И аз си казах, и тя вика, благодаря. На следващото събрание ми каза, сестра ти Персида никога не се е занимавала с магиосничество. Викам, аз си изпълних моето задължение, останалото е твоя работа. Точно след един месец Персида почина. Иди, кажи на Мария, в църквата Света Неделя, занимава се с магиосничество, клисарката. Занимава се с магиосница. Дава ми срок един месец. Ако не се покая, мъртва е и ще гори във вечния огън. Тя нищо не каза. Срещнала сестра ми и каза, брат ти говори глупости, аз никога не съм си занимавала с магиосничество. Точно след един месец Мария почина. Може да се сетите къде е. Минавам покрай църквата Свети Николай Мирликийски. Една жена е запалила една свещ на един нож и обърнала свеща надолу. Свеща се топи, капе и тя е коленичила там на вратата и аз коленичих до нея да я чуя и тя казва, както се топи тая свещ, така да се стопи и да умре стария поп. Както се топи тая свещ, така да умре стария поп. Аз се панах за работа, така, панах. Кой ще умре? И изведнъж ме заградиха 5-6 души. И един от тия 5-6 души беше Георги Светеца. Той Георги Светец идваше на Бачо Киро, много постеше и вярващите беха много воодушевени от неговите свидетелства. Разказваше им как летял на София, не знам какво правил, идвал, нали, медитирал и така нататък. И аз го попитах, о, и ти ли си между магиосниците? Не ни се бъркай на нас в работата да не закъсаш. Има ли ги? Ама има ги, бе, брат. И един ден го видях, събрал младежите на Бачо Киров пред чешмите там, на халите, и им говори, как летял тук във въздуха, Господ го взимал и го носил тук над халите. Аз си сложих ръката така на работа, отзад гърба му и попитах. В името на живия Бог те питам, кой говори от устата ти? И той извика, Сатана! И те си смяха младежите. Обаче той си стъписа и вика, не, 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 Святия Дух говори от устата ми. Не, не, аз греших. Ама аз, свършено вече. И се обърна към мене и вика,
ти си Сатана. И почна да бяга назад, назад, назад. Качи се на трамвай, си замина, живееше в Орландовци и след 15 дена казаха, че си замина. Ама къде е отишъл? Разбирате ли, че ги има по църквите? И ние затова им казваме, покайте се, защото ще горите в огъня. Не се заблуждавайте, че ще минете метър. Няма да минете. Няма да минете метър. И сега на един брат сутринта се събужда на вратата му, черни мръсни косми, една игла на другия вход и занимават се, ето ги, нечестивци. Мръсни нечестивци. Това са магиотите. Ще горят в огненото езеро. А ние трябва да се отречем от тях. Да се отречем, за да не пострадаме. Отричам се от магиите, чародействата, спиритичните сеанси, медиумите, медитацията, предсказване и четене на мисли чрез сексуални и предсказвателни духове. Той има някаква дума такава, нали? Без да говорим, все едно мислите ни се предават по... А, телепатия! Телепатия, откажете се от тази телепатия. А тия мисли ги предавали чист дух. Духове, както и установяване на каквато и да е небиблейска връзка с отвъдния свят, което става чрез падналите ангели, дяволите, които се представят за извънземни. Забранено е, разберете, много православни християни си въобразяват, че може да си отговори, да си говори с баща си, с баба си, с дядо си, да ги призовава и така нататък. На Вселенски събор е записано, който призовава мъртъвците да говори с тех, да бъде анатема. На Вселенски събор това се проповяда в Православната църква, но нема кой да им каже. Нема кой да им каже. Нали, аз застанах там на село до църква, започнах да им говори и една от жените, която майки беше там, в църквата Лисарка, много вярваща, много вярваща. О, да, да, вика, има, аз всеки вече си говоря с сестра ми. И викам, що? Нощно време си говоря с сестра ми. И викам, що не си говорите през деня? Ма как през деня, бе, тя е умрела. Ма как ще говори с сестра ти, бе, сестро? Ма не може да говорите с сестра ти, бе. Това са паднали ангели, които ви повеждат и стигате до... До това състояние, че на планетата има около 1 милиард обладани хора. 1 милиард, това е информация на Световната здравна организация. Само че там ги наричат нервно-психични заболявания, но те са обладани. И продължаваме. Отричам се от гледане на кафе, казахме, полиция издира, акупунктура, акупресура, ароматерапия, зонова терапия, иросология по окото. Аз изповядам тук, че съм ходил при Петър Дънов да ми гледа на окото, обаче го усетих... Димков! Петър Димков, а Дънов ли каза? Грешка. И той човека ми прие там, негов родина, племенник, седнахме, поговорихме и между другото той, нали, искаше да му дам моите книги и неговите, той беше даровит за обиколените, вземаха книгите и не му ги дадоха, да не би да ги прочете. И той ме погледна в окото и казва, имаш камък в левия бъбър, след малко. Не, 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 в десния. После пак каза нещо, имаш възпаление, не, и пак, не, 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 в лявата страна, в десната. И го усетих, че беше много притеснен. Разбрах, че този човек му говори дух, нищо не вижда. Верно, има такава иросология, ли се казва, нали, според отцветяването на отделни части на окото, обаче той гледа по окото, обаче му говори дух. И след това научих, че той е бил много добър приятел с Ванга и са си обменяли такива, нали,
Какво, кой, как е видял. Деня, когато той да замине, сънувах сън там на кръста, той там живееше горе на кръста, два самолета, единия снежно-бял и единия черен като катран. И той отиваше, отиде при белия самолет, стоя там, стоя, после отиде при черния, стоя, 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 пак отиде при белия, постоя малко, накрая се качи на черния самолет и отлетя. Не можа да приеме, да се покая. Отлетя. А иначе е правил много добрини на хората, с билки, с такива неща, биле, войнен, както и да е. Но не може, като бъдеш вързен, край. Вързен и той, дяволът изисква. Ела тука с мене. Отричам се от всички бойни изкуства. Запомнете го, младежи. Карате, кунг-фу, тай-чи-чуан, джудо, джуджичу, айкидо, защото всички те са окултни учени. А и самите звуци, и самите викове там на тия, които играят тия бойни изкуства, са свързани с поклонение към отделни богове, а те са демони и бесове. Не знам твоя син Панчо дали не се е вързал да играе, но сме свидетели на един младеж, който дойде на нашето събрание в Емил Марков, седя там на втори ред известно време и си отиде. Дойде втори път. Казал на сестра си, еми срам ме, нема да те е срам. Казвай какво има. Ами аз съм инструктор по айкидо ли беше, не знам кой беше там. Обаче, почти всички, които участваме в тия бойни изкуства, взимаме наркотици. Взимаме наркотици, за да бъдем по-смели, по-страшни и така нататък. Моя приятел почина от свръхдоза. Баща му почина от свръхдоза. Друг един приятел почина от свръхдоза. Може ли да се помолите за мене, Бог да ме освободи от наркотиците, да ме освободи от тия бойни изкуства? Може, заповядай, седи на първия ред. И когато се молехме, Маргаритка, която сега вие я знаете, имаше три видения. Нали знаете Маргаритка, която е оперирана сега и идваше между нас сега, напоследък. Имаше три видения. И тя казва, едното видение, че стоиш при един поток и прескачаш, то от тука минеш на вадата, то от другата страна. Няколко пъти. Второто видение, че живееш в фургон. И третото видение, че си наредил тук в устата много цигари и си ги запалил и дишаш дима от цигарите. И той казва, и трите видения са верни. Живея в фургон, застана до поточето, искам да отида да си взема наркотици и да си казва, нема да взема, връщам се обратно. Като се върна, пак ме нападне тоя дух, върни се. И така. Ние се молихме за него, заповядахме на тия бесове да го напуснат и той дойде радостен и каза, че е освободен. Завърши курсовете за свещеници и сега е свещеник в един град в България. Православен свещеник. Ето, това е пътя, по който трябва да минат тия хора, които са се занимавали с тия източни бойни изкуства, а също така и занимания с гълтане на наркотици и на други такива уповещи вещества. Отричам се от лъже науката на така айкидо. Отричам се от всички видове магии. Черна, бяла, водомагия, черна меса,
и други маги. Амин. Амин. Ще ви кажа само за черната меса, няколко думи. Магиостнически групи, а между другото в Държавна сигурност ми предложиха една книга «Аз бях магиосник». И ми предложиха такава литература «Аз бях сатанист, аз бях магиосник». Обаче аз им казах, не ми трябва тия литератури. Но аз бях сатанист и имах тая магия. Това е един сърбин, който е попаднал на такъв сеанс. Той се е разхождал около кината, пред кината, да си хване некои момиченци така, да си намери некоя приятелка. И едно много хубаво, много красиво, много прелесно момиче му се е усмихнало, заговорили са, признали са, гледали са филма и тя му е предложила да отидат на едно много интересно място. И когато са отишли на това интересно място, той се описва и казва, че всичко това, което го пише, е истина. На това място, в една изоставена кооперация, стара кооперация, са се събрали магиосници и са докарали едно момиче, опоено момиче. Разсъблекли са го голо и вожда там на магиосниците е разпорил гърдите му, извадил е сърцето му и е започнал да яде от сърцето и е раздавал на другите да вкусат от кръвта. И това се казва магиосническа меса. Причестяват се с кръв. И сега ние ги питаме, магиосници, защо не се причестяват с символи, а се причестяват с кръв? Този човек се опитал да се измъкне от тях и избяга в Латинска Америка. И те са го проследили в Латинска Америка. И той разказва пак там, по плажовете е пълно с магиосници. Пълно с тия, вие знаете, дето стана земетресение в Хаити. Нали знаете какво стана там? 340 000 души загинаха от земетресението. А Хаити е страната с най-много магиосници в целия свят. Посланника на Съединените щати казал там на магиосници, вие па на какви се прави, айде направете, направете така, че да умра. И след една седмица посланника умира. И това са свидетелства на хората, които са били с него. Магиосници. 340 000 магиосници за един миг са отишли в ада. За един миг. И затова отричайте се, магиосници, ако има между нас такива, ще горите в ада и в съдния ден Бог ще ви припомни тая среща и ще каже, абе, той е Петър Велев, той е смутаняк там, не ви ли предупреди да се откажете? Ами той ни каза, ама ние не му повярвахме. Ние не му повярвахме. Отричам се от лъжа науката астрология и свързаните с нея хороскопи, вяра в зодиите и гадание по 12-те съзвездия. Дори и тогава, когато лъжи учители ги свързват с символи от Библията, отричам се от ереса на прераждането и свързаните с нея метапсихически и метафизически поклонения и псевдолечения. Амин! Амин! Тук трябва да ви кажа, че аз съм свидетел на пастир Манолов, на Бачо Киро, как разказваше за свързаните астрологически такива зоди, че всички те са свързани с Библията. И че астрологията е наука. А аз съм го слушал на Бачо Киро, говоря тук пред Бога, пастир Манолов. Беше на 80 години. Така че може и в църквите да ги чуете да ви рекламират астрологията. Нали това било свързано с Дева Мария, другата зодия с Исус, другата не знам с кой и така нататък. Това са лъжи учители. Съжалявам, той беше 80 годишен. Той пожела да ми дойде на гости и аз на село го поканих, за да може да поговорим и за тия работи.
И вечерта Леля ми беше жива, аз съм го описал в този случай. И неговата жена, знам, че си казваше Токушева, не знам първото име, съм забравил, работеше в армията, сестра ми я познаваше. И когато моята Леля им предложи там да спат, ама аз си прибрах, те останаха да спат. Да спат в спалнята. Като влизат вътре, аз имах, който идвал на село у нас, имах една картина Исус Христос, Гециманската градина, нали се моли там луната и една икона на Света Богородица. Много стара, с така една корона на главата. Токушева казала на Леля ми, абе, коя е тази жена с тази капела на главата? Сестра ми казала, това не е капела, а е корона и това е Света Богородица. Ама тя не е царица. Ема, не е ли царица? А Исус Христос цар ли? Цар ли Исус? А майката на цара как се казва? И царица. Знаете ли, когато цар Соломон си направи дворец, забравих колко стъпала, забравил съм, и си направи трон, то неговия трон направи още един трон. И това беше трона на майката на цар Соломон, а от другата страна трона на неговата съпруга. Може ли? А когато става въпрос на царя, майка му, каква е тя? Ами тя е царица. И така, Леля ми казала ми, това е Света Богородица, тя е царица, това не е капела, това е корона, тя е в небето и при нашия гост. А, не е верно, тя го е родила и толкова. Обаче през нощта, не знам какво са правили, беше студено, беше запалена печката, те са решили да излезнат и са познали кюнците. И като се е задимило вътре, и Леля ми казва, блъска се, треска се и аз почнах да кихам, като влезнах вътре, те търсят вратата откъде да излезнат, кихат, кашлят и така. Отворили са прозорците, вратите, за да и се измърдали, тях е завила с одяла и казва, това е ми, защото се присмяха с Света Богородица. И така, продължаваме натам. Отричам се астрологията. Стигнахме до втора страница. Още малко. Мисля, че е важно да говорим по тия неща, защото ние ги прочитаме. Мирния договор го прочетем като книжка такава и си го сложим в джоба и там го прибираме и викаме, аз го прочетох мир. Ама отрече ли се? Отрече ли се? Позволяваш ли да ти правят иглообождания, акупунктура? Моя началник си изкочи крака и започна да ходи да му правят акупунктура в квартал Люлин. Някаква фирма, китайска, големи специалисти. Аз му казвам, наборе, ние бехме наборе, наборе, идей да ходиш там. Тие хора ще те повредат. А, наборе, много ми е добре, като ми набоцкат иглите по гръбначния стълб и после ми става добре. И по едно време идва там по-голем началник и ми казва, ела да вземеш на Петков заплатата и да му я занесеш вкъщи. Защо? Като и ти да ще видиш. И аз му занеса заплата и като отворих там, той лежи и реве и пищи. А, защо не те послушах? Какво бе на море? Парализирах се. Парализирах се от тия иглички. И аз се пенсионирах, ние бехме, той беше мой набор. И преди да се пенсионираме, дойдеха там моите колеги, аз бех напуснал там това предприятие и вика Петков почина. Ето и глобождането. Ама много ми е добре. Ама няма да ти е добре, бягайте от там, бе. Имаме си Господ, има медицина официална, не се занимавайте. Отричам се от окултните упражнения, поклони, поклонения на йогите и лъжеученията на далечния и близки изток. Аз се отричам. Защото и аз съм ги играл тия йоги. Аз спортувах, играх, занимавах се с гимнастика. На средношколско
първенство, бех втори на висилка по гимнастика. След това почнах да тренирам бокс. И заедно с тия упражнения, които правиме, разгрябки и така нататък, правихме и йогийски упражнения. Да легнеме, даже едно си спомням, всеки упражнение си има име. Има едно упражнение, се казва кобра. Легаш по корем и почна да се извърташ назад, така се изпърш, ставаш като кобра. И това упражнение е много полезно за гърбачния стоп. И ние го правиме там, и аз съм го правил. И сега се отричам. Нали? Може да правиш такива упражнения, напред, назад, да играеш, обаче не по, защото е окултно. Това е учение, това е религия. Те проповядват, че около кръста на всеки човек се намира една змия, кундалини. И когато правиш много упражнения, тази змия се развива от кръста ти и тръгва по кръста нагоре и се отваря в главата ти отвор и ти вече имаш връзка с отвъдния свят. И отвъдния свят идва и ти напълва главата с дяволи и това е положението. Един френски журналист беше отишъл там при някакъв йога в Индия и го пита, ами в Европа ние мислиме, че учението на йога е физкултура, нищо повече. А той се усмихнал и казал, физкултура е докато се отвърже вика кундалини и ви свържи с другия свят, тогава ще видите дали е физкултура. Дали е физкултура? И с мен се карат и се препират братя, сестри, роднини. Абе ти, типа си толкова фанатизиран, да една гимнастика ли отвърляш? Не е само гимнастика. Отричам се от учението на йогите. А вие, ако искате, се отричате. Отричам се от екстрасенсиите и свързаните с тях окултни псевдолечения, лъжемагнитни биополета и лъжемагнитни биотокове. И тук Панчо пита лъжемагнитни биотокове. Те считат, че това са биотокове. Сега, като ме разпитваха в Държавна сигурност, майор Николови, ти си екстрасенс, ти имаш биотокове. Ние ще ти задеме материал, книги и ще ти помогнеме да станеш известен екстрасенс като Кашпировски. И викам, тогава няма да оздравее нито един. Е как така? Кашпировски нали ги лекува? И тук искам да изповядам греха си. Аз бех в дома на Веска на Любомила, дома й. И тя пусна телевизора. И ние гледаме Кашпировски. И той почва да говори и ние зяпаме така. И той ни е натоварил. Ето и Любомила е натоварил. И ни е натоварил. И ние си мислиме, че не е нищо. Обаче Георги Секов ми изпрати по интернет. Една снимка, не една снимка, един кадър. Бени Хим прави така във Варна и народа пада. И след това ми показа Кашпировски. И Кашпировски прави по същия начин и народа пада. Обаче Кашпировски е по-голям такъв, обърна се с гръб и само каза така отзад. Каза така и цялата зала на земята. Чудо. Чудо, което е извършено не от Бога. Затова не ми го рекламирайте, Бени Хим. Нали, не искам нищо, нито да помислите, че нещо искам да се представя, че съм повече от него, но когато беше във Варна, ме поканиха във Варна да отида, аз казах не, нямам работа с него. Беше тук в ВНДК, не, нямам работа с него. И тогава го сънувах, че той дойде в моя апартамент, аз седех в кухнята и той коленичи пред мене и каза, теб не можах да те съблъзна. Теб не можах. А вие всички половината сте ходили да го гледате. Разбирате ли какво правите? Разбирате ли ми къде ходите? Сега чухте ли някакъв пастир е дошъл от Америка и в Сливен се оказа, че е педофил. Млади момчета и млади момичета.
И сега са го арестували и ще го съдат. Американец. Къде тичате? Чуете некъде някой, айде, тичате там да видите. Ами гледайте си Библията. Гледайте си Библията. С брат Панчо ходихме, обаче закъсняхме. На Беники. Закъсняхте. Закъсняхме те, вика, точно минаха българите. Е, ние ги гледахме българите. Томи Колев се проста на земята, нали, и другите се проснаха. Гледахме ги българите. Когато повали тия, ама повали пастори. Как се ка? Събиране на пастори от цяла Франция и от всички страни там, от други страни. Имайте предвид, че мнозина, специално при индианците, които се занимават с някакви окултни неща, правят големи чудеса. Нали? И аз гледах един филм такъв, който казва, че това е по действителен случай. Това не е измислено, нагласено. Такива, как се казват тия, бе? Забравих ги. Не магиосници, а... Шамани. Шамани. Имайте предвид, че Бенихим е бил шаман. След това се е покаял. И след това, като се е покаял известно време, отново е станал шаман. И отново се е покаял. И как се е покаял, аз не знам. И в този филм показаха шамани какво могат да направят. Но шаманите също трябва да бъдат с много, такъв, много послушни на духовете. Да бъдат много послушни. И тия шамани на една магистрала казаха, сега ще предизвикаме тук на магистралата катастрофа. И минаха един път, два пъти насам, натам през магистралата. И всичко това е заснето. И пристига някакъв камион, върви, няма нищо на магистралата. И тук на магистралата той се блъска и отпред целия си потроши. Кой го потроши? Ми невидимия. Кой го потроши? Бягайте от шаманите. Отричам се от хипнозата и свързаните с нея. Омайване, лъжеучения и изучаване на чужди езици чрез хипноза. Имаше някакво друго име на хипнозата. Нали, пускаш си касетофона и спиш. И касетофона ти говори такива думи, които ти се запечатват в главата. И мой колега Лука се казваше, отиде в банки и така научи английски език. Обаче като се върна от банки, казва, нещо става с мене. Страшни, гнусни, сексуални, такива ме нападат. Видени и откровени. С това учене на английски език. Какво е станало? Не знам. Изучаване на английски език чрез хипноза. Отвараш ума си, спиш и дяволите пристигат един по един. Отричам се от всякакъв окултист, магиосник, екстрасенс, контактьор, сатанист, антихрист, какъвто и да е окултен източник и прекъсвам връзките с тях, защото са слуги на дявола. Ако знаете, че някой човек е магиосник, ако знаете, че е антихрист, отстрани се от него. Ако имаш информация. Ако имаш информация. Съжалявам. Нали, сутринта имах видение, че една жена идва там, аз както си лъжа, видях лицето, обаче мъча се да я позная, виждам и си познато, но не можах да я позная. И нещо прави на краката ми. И вие знаете, краката ми нещо стават. А до нея 2 метра един дявол я чака да я прибере. Тая жена да знае това, което го прави, че дявола ще я прибере. Да знае, че ще я прибере.
Отричам се от рок музиката и танците, чрез които се прославя Сатана, демоните и от автоматичното композиране на сатанински песни. Има автоматично композиране на сатанински песни, Димчо го е видял на екран. Нотите се пишат сами. Има автоматично рисуване. Ей, те са ме търсили ти от Пещера и аз забравих да им се бува. Отиваме в Пещера, две момичета, психично болни. Молихме се за едното. Впрочем, отначало не се молих. 8 часа, от 12 до 8 часа им говоря и тия работа. 8 часа. И това момиче беше напрегнато, гледаше ме така ядосана и вика: вярваш ли си на това, което говориш? Аз продължавам. Абе, стига си говорил смешни работи, това не е така. Обаче накрая нещо стана с това момиче. Промени се и сега е журналистка в една телевизия. Промени се и Бог и цели. Другата остана, викам, айде за другата ще се помолиме, но ви моля всички да останете. Искам да я попитам някои неща, какви работи е грешила. И попитах я, тя се изповяда, момичето. И като застанах зад нея да се помоля и си сложих ръката на главата и тя от това падна на земята. Изтърколи се на земята. Абе, момиче, нещо не каза, нещо скри. Ако беше се изповедал всички грехове, Бог щеше да тусува. Нема друго. Тя какво би вика? Чичо Пешо. Чичо Пешо. Чичо Пешо, нема друго. Обаче, отидахме още един път, но той е път с съпругата на Димчо. Джери, и ние седиме, те са служили там масата, трапезата, тя е насреща, а това второто момиче е художничка. И Гери вика: брат Пешо, ела да видиш нещо. Отивам аз и гледам, тя е нарисувала препускащи коне, едни такива коне, ама много хубава картина, грамадна картина. Вика: виждаш ли нещо над конете? И над конете един дявол с рогата. Абе, момиче, ела тук. Абе, викам, ти участваш ли в автоматично рисуване? Правила ли си картини, слагаш си четката и тя сама рисува? Правила се. И що не го изповяда? Що не го изповяда? Разбирате ли? Автоматично рисуване, автоматично писане, автоматично композиране. Вие не знам дали знаете, то е случай, но тук има до София, не знам къде беше това. Подкажете ми, Патрико, като си спомнеш, защото това беше по времето, когато Лучи беше министър на отбраната. И една жена с автоматично писане написа, че до края тук, наблизо до София, се намира съкровището на цар Калоян. И там в това село започнаха да копат, да търсят съкровището. А пък аз познавам един войник, който, виж, Бог как ги нарежда нещата, който по това време е бил войник и е пазил офицерите, а офицери от майор нагоре копат с раници надолу, лизат, изнасят и търсят съкровището на цар Калоян. Защото тая жена с автоматично писане е написала, че точно къде се намира съкровището на цар Калоян. И Луджев праща това писмо в Египет, не в Египет, в Израел, за да може еврейските специалисти да открият това писмо какво е. Дали е египетско, дали е индийско, дали е китайско, защото нашите учени не могат да го открият. Обаче еврейските учени казват, че трябва да остава това писмо за по-дълго време там, защото не могат, за сега не могат да го открият. И Лучев им отговаря: върнете ни писмото, това е българска нещо, българска ценност, някаква ценност. Бащата на това момиче, полковник,
на Платанов, сега, как съм го запомнил, Димчо, и как ги помня. Ето където е магистралата от гарата, от гарата се фърли там отгоре, от моста и се самоуби. Вие разбирате ли какво правят това автоматично писане? И това се занимават български учени, академици и го разчитат това писмо. Да намерят къде и стигнаха, то беше по времето, Ванга беше жива. И отидаха генерали да питат Ванга, какво е, верно ли е това, което... А, освен това, това писмо пише, че там се намират костите на първия човек, който е дошъл от не знам коя планета. И те копат, и аз ги питам тия, дето се занимават с тази работа. Абе, вие имате ли акъл, бе? Колко хиляди години са минали костите на този човек? И те ми отговарят, че пишало, че тия кости били в каменна обковка. Всека кост била в каменна обковка. И търсят костите на първия човек, който се намирал близо до София. И отидат при Ванга и я питат, верно ли е това? Ти какво виждаш? Ами виждам, вика, една маймуна ви се присмива. Една маймуна ви се присмива. Коя там маймуна? Ама дявола ви е завъртял, бе, генерали, за срам на армията в България. Отиши да питат Ванга, дали наистина това е първият човек. Е това е, което казва там един учител, който не е прочел Библията, е жалък невежа. Затова учени, генерали, прочетете Библията. Продължаваме. Отричам се от всякакво любопитство относно моето минало и бъдеще, както и това на моите близки, приятели, познати, неприятели, освен ако това ми открива Святия Дух и служи за моето или тяхното покаяние. Амин. Отричам се от пращане на жива, клетви, заклинания, правене, разтуране и всяка вид магии, включително и на така наречените бели магии, тъй като магиосниците са слуги на дявола, а той никога и никому не е направил никакво добро. А викането на духовете става с така нареченото махало. Отричам се от допитване, а отричам се от търсене на вода, съкровища, археологически паметници, църкви, манастири и други обекти, закрити под земята, чрез така нареченото лозоходство, чрез багети, лозова или дървена пръчка, медни или железни електроди, които реагират чрез повдигането им от ръцете. С такова нещо се занимаваше брат Янко, брата на Страценка. Той беше геолог и каза, много съм зле, на нашите събрания дойде, страшна тежест, нещо ме мъчи, ама страшно ще се пръсна, вика от мъка. И аз, понеже знаех, че е геолог, викам, Янко, ти търсиш ли вода и съкровища с една триъгъл на пръчката или с електрод. Ами да, търсам, това вика, това са биотокове, вика, това са магнитни силови линии и когато пресичам някаква река или някакво съкровище или нещо, тия магнитни линии реагират и пръчката и електродите подсказват. Можеш ли да се откажеш от това търсене на съкровища и на вода? Не мога. Ами ще си носиш тежеста. Щом не можеш, ще си носиш тежеста. И започнахме да се молим и за... Отказвам се! Отказвам само да се махне тази тежест от мен. Отказвам се! Ама викам, чуваш ли какво говориш? После да не пипнеш пак електроди. Отказвам се! И ние се помолихме и аз казах, магиоснически душе, лъже пророчески дух, лъжлив предсказвателен дух, напуска и духа, душата и тялото на Янко. Вън! И Янко казва, ох, лекна ме! Некакъв товар
като че ли цял вагон се свлече от гърдите ми, от главата ми. И тръгна да ме изпраща, защото тогава ние до 12, до 1 стоехме в Конгрешанската църква с количи, се молихме за болни. И той ме изпрати до вратата. Айде, Янко, да си жив и здрав, повече да нямаш никакви притеснения. Довиждане, разделихме се, аз си тръгвам към вратата и той ми каза, стой! Какво бе, Янко? Абе, говори ми, бе. На как ти говорим? Ми е така на охота ми говори, вика. Ти се отказа от мене, сега ще искаш да познаваш, ама нема да можеш. И викам, ти се отказа от негова майче, не си се отказал, сом ти говори. Отричаш ли се от този предсказвател? Отричам се! И така Янко се оправи. Ако има такива, които го правят, откажете се. Един физик работи в БАН, физическия факултет ли е, не знам. Отиваме с Димчо, сино му имаше рак на... Какво беше бе? На гърба имаше нещо, на главата ли? На главата. На главата. И го питам. Нещо да... О, да, това вика е... Научно е доказано. Какво научно е доказано? Кой го е доказал бе човек? Абе, не ми говори бе, аз съм... Човек с висше образование, завършил съм физика, не знам какво. И понеже Патрико знам, че се занимава с физика, само че му забравихме името. На Горнобански път беше, нека. На Пушки. Откажи се това момче да се оправи детето ти бе. Нема да се откажа. Защо бе човек? Защо той е вързан? Сега пращаме детето в Израел. Ще му направят операция. И то ще се оправи. Пратиха го в Израел, при нас идваше една сестра там, от този квартал. Викам, какво стана с това? Върнаха го за Израел, нищо. Нищо. Разберете ме. Не си играйте с огън. Не си играйте, хвърлете ги тия електроди и бягайте. Брат Петре, в Костин Брод тия двете момчета... в Костин Брод две момчета психично болни. И ние отиваме, майка им работи в общината. Хубави момчета, високи, стройни, но имат проблеми. И от дума на дума, аз питам бащата и майката. Да не сте викали духове, ето къде ги питам едно по едно. Ами да не би да сте откривали. И те, бащата вика, не, не, майката, не, обаче едно от децата каза, абе, татко, как не бе, багетите са вика долу в мазето бе. А, това няма значение. Ама как няма значение, бе? А вие разбирате ли, че хората са вързани за тия багети? И какво ще направиш? Ще намериш съкровища ли? За какво ти са тия съкровища? Тия съкровища са прокълнати, дори и да намерите съкровища. Когато са ги заровили, тия, които са ги заровили, са клели. Който пипне от това злато, да му изсъкнат ръцете, това да му се запали къщата. И ние сме свидетели на един такъв случай, където го описва тук едно село до Яна. Един там такъв е намерил такова съкровище, обаче е отишъл и е дал на един овчар да си вземе от съкровището. Защото който вземе първ от това съкровище, проклятието пада на него. И след това една трета от това съкровище се дава на църквата. А Господ каза такава нечестиви пари да не се внасят в църковното съкровище. И той овчар отива на село, отива си на село, оттам отива обмена златна такава жълтица, няколко си вземал, напива се и през нощта заспива, запалва му се къщата и той умира и къщата му изгаря. И проклятието идва върху нея. Обаче оня другия си е измил ръцете, но историята, да не ви я разказвам, и той е пострадал и е закъсал. Когато написах книгата «По пътя към Исуса», там описвам, че като съм ходил по една пътека в планината, сънувах сън,
че ми срещна един белобрат с дълга бяла брада, старец, с бели дрехи и ми каза, ела тук, отидах при него и той ми показа един пън, толкова дебел, отрезан от дърво. И казва, ритни го. И аз го ритнах и отдолу блеснаха жълтиците и разни скъпоценни камъни. Това е съкровище, което ти ще намериш, когато пораснеш. Това съм го сънувал като дете. Това е съкровище, което ти ще намериш, когато пораснеш. И когато четех за съкровището, което Господ говори и казва, ще оставиш всичко, но отиди и взема това съкровище, аз съм го описал в този случай, че това съкровище е Небесното царство. И тая книга като излезна и се пръсна из България, почнаха да ми се обаждат и маняри. Господин Велев, може ли да ни кажете къде сте сънували този сън? Абе, махайте се, бе, това не е, това е, се отнася за Небесното царство. Обаче един ден се звъни на вратата, идват двама мъже, непознати, вика, не се притеснявайте, ние сме от каварна. Ние сме и маняри. Научихме за този сън, идваме, ама дойдоха към 10 часа вечерта. И аз им обяснявам, говоря и те си знаят техните. Ама ви сега, никой няма да знае. Нали, ако искаш, ще го разделим половината, нали, съкровището. Ние имаме, вика, разрешение. Имаме разрешение от президента на България. От президента на България имаме разрешение. И може би, вика, това е съкровището на Филип Македонски, който съкровището на Филип Македонски е заровено в България и не се знае къде е. Абе, хора, това е Небесното царство, бе, никакво съкровище, бе. Обаче много братя ми казаха, бе, закара ги на камарци, там ми кажа, нека роват да копат. От Русе се обадиха и маняри. Може ли да не кажеш къде си сънувал съкровището? Съкровището е на Небесното царство. Разбирате ли ме, нашия народ, къде върви и къде ходи? Още малко, да продължим. Отричам се от окултните упражнения по глони на йогите. Това го минахме. Ясновидци, отричам се от всякакъв култ, обряд, традиция, предразсъдък, учение, философия или лъжа религия, отвърнащи името на Господа Исуса Христа, противоречащи на Неговата изкупителна жертва за човешкия род на Голготския кръст или изопачаващи Неговото учение и единството на Святата Тройца. Считам за еретици, безбожници, атеисти, антихристи и предатели на християнството всички, които умишлено изопачават, отричат, отхвърлят някои части или пасажи от Новия Завет или дори само една дума от Никео Цариградския символ на верата. Много, нали, Цецка, Бог да я прости, казва, не е верно, обаче аз имах една песнарка от доктор Лонг, в която те си са направили свой символ на верата. Вярвам в Отец, Син и Святия Дух и така нататък, но не, той е Никео Цариградския символ на вярата. Когато Свети Василий Велики го арестували там, Модести се казваше то управител, и му казва, ще те пусна, обаче искам от символа на вярата да махне само една дума. Само единосъщен и си свободен. И той казва, няма да махна нито една дума, защото тия думи са ни продиктувани от Божия Дух. Тогава утре си мъртъв, той му отговаря, утре аз ще бъда същия, но искам и ти да бъдеш същия. Това, което си казал, да ме омъртвиш. Но през нощта пристигат пратеници от царя, царския син е тежко болен, и те идват да извикат, да намерят къде се намира Василий. И намират Василий и му казват, отидат при управител и казват, царя иска Василий да отиде в дворец.
да се помоли за сина му. И така не е можал да го убие. Нали? Искат да изменят символа на вяра. Защо бе хора? Какво ви пречи да го измените? И аз знам евангелистите какво искат да изменят от символа на вярата. И слезе от небето и се роди от Святия Дух и Дева Мария. Искат да махнат Дева Мария, ма не може да я махнете. И в техните символи на вярата Дева Мария не е. И как ще стане така? Какъв е този символ на вярата? Не може. И попадате под проклятие. И ако имате такива символи и с такива феснарки, изсвърлете ги, изгорете ги, махнете ги от домовете си. Отрича сме от цялата окултна, атеистична, богохулна, еретическа, комунистическа, фашистска, порнографска, сатанинска литература и музика. Обещавам да не разпространявам подобна духовна отрова чрез радио, вестници, списания, книги, телевизия. Принадлежащите ми с подобно съдържание книги, списания, вестници, брошури, аудиокасети, видеокасети и други такива ще унищожа чрез изгаряне, както това направиха покаялите се магьосници в град Ефес. Амин. Деяния 19:19. Амин. Ама ако погледнем в домовете ви, да не дойдем с Димчо да видите какво става. Цели кашони и турби с такава, точно такава литература. И тя ви стои в домовете и ние се молиме, обаче дявола казва, ето аз съм ви казал това, което е сънувал там. Брат Русинов разказваше, не му върват работите нещата, не му върват работите и някой там от Бачо Киров сънува сън, че дявола идва в дома му и му казва, той му казва, махай се тук, обаче дявола, не се притеснявай. Само един пирон ще закува тук на стената. И добре, аз ще обе за един пирон закувим. И той закувал пирона дявола, сложил си шапката на пирона и седнал под пирона. И той почнал да го, абе махай се от тук бе, сатана, махай се в дома ми, аз съм християнин, махай се. Паза си шапката и вие пуснете шапката на дявола в домовете си, е с тия книги и те си стоят там и ние ги гониме дяволите, и ние си паза си книгата, защо трябва да повтарям толкова работи? Знаете ли колко пъти съм се разправил аз с брат Стефан от Макоцев? Абе брат Стефане, мани го това. Махни го това, дам браво бе и свърли го от дома си бе. Абе и свърли го това шесто клеймо и шифъра на... Абе и свърли ги тия книги бе, прокляте за думата. Моли си за Герасим, моли си за Герасим. Аз се моля, ама нема да стане. Не става, ето моля се години наред. И накрая Герасим се разболя толкова, че изпадна в кома. И го закараха в Пирогов. И там беше 39 дена в ком. И той ми се обажда от Макоцев. Аз съм в дома Камарци. Моли се за Герасим. Днеска е 39-ти ден. Изгорели шифъра на Леонардо и шестото клеймо. Не съм. Изгори ги момчето да стане и да оздравее бе човек. Добре ще ги изгора. И на другия ден ми се обажда. Брат Петре, изгорих, излезох вънка на двора, запалих ги тия две книги, изгорих ги, влезнах вътре, телефона ми звъни. Сина ви дойде в съзнание, елате да си го вземете. И той дойде на Солска. Нали го чухте? Вярвате ли го? Ама това ето две книги. И дявола стои, вика, нема да излезна. Аз съм на почет тука. Ти си съгласен, че Исус Христос се оженил за Дева Мария. Разберете и свърлете ги тия буклуци от домовете си, за да ви освободи Господ. Ама не знам, ама ще се молиш и Господ ще ти открие. Господ ще ти открие. Казвам ми, казвал съм ми. Сънувам, абе нещо става, некой ми тропа, легам да спа в хола и некой ходи там по кревата.
усещам, че се стъпва, некои ходи. Коленичех и се моля. Какво е това, Господи? И един кръстос на така краката на ръквата седи там, а вътре в ръквата са ми книгите. И почнах една по една да ги излизам и намирам една книга «Живота на Исус Христос». И вътре, като я отворих, такива хули, такива подигравки, такива лъжи за Исус Христос. Некой ми я подарил и аз съм я «Живота на Исус», без да я прочета, без да я видя. И той има върху дома ми има власт. Изгореха, изсвърлиха и спреха да се явяват и да тропат. И така. В името на Господ Исус Христос прекъсвам и унищожавам всяка демонична наследственост, постигвана ме поради непослушание на мои родители, прародители и роднини. Амин! Амин! Защото нашите баби, повечето от тях са ходили по гледачки, врачки, занимавали са се, трябва да се отречем от тия неща. Отказвам се от членуване в атеистични, богопротивни, терористични, престъпни, бандитски, сатанистки, окултни партии и организации, чието цели се постигат с насилие, терор, грабежи, убийства на немислещите като тях. Амин! Отричам се от служане на чужди разузнавания, писане на доноси, дописки, донесения, предателства, клевети, занимания с шпионаж. Амин! И тук следват вече отделните. Изповядам и оставям и следните грехове. Богохулство, светотатство, кощунство, отричане от Светата Тройца. Амин. Амин. Идолопоклонство, поклонение на творения, сребролюбие, скъперничество. Амин. Амин. Хула и непокорство и нанасене побои на родители. Амин. Амин. Хула на богослужение, извършване в Божието име. Амин. Амин. Унищожаване на Библии, нови завети и богослужебни книги, осквърняване на църковни, библейски, евангелски символи, предмети, книги, видеокасети или картини с библейско съдържание. Амин. Амин. Блудство, прелюбодеяние и различни форми на сексуален разврат, мъжеловство и скотоловство, блудни и сладострастни пожелания. Амин. Амин. Разрушаване на семейството, освен по прелюбодеяние, отказване от деца, раждане на извънбрачни деца, извършване на аборти и даване на подобни съвети. Амин. Кражба на пари, блага, материални ценности, чужда слава, злоупотреба с държавни и лични средства за престъпни дейности. Обещавам да върна ограбеното на притежателя или държавата, а земеделските земи на собствениците и техните наследници. Лъжа и лъже свидетелство пред съда и църквата и пред масови информационни средства. Амин. Осъждане на невинни, оправдаване на виновни чрез дадената ни власт. Амин. Взимане и даване на подкупи, корупция. Амин. Преследване, притесняване и презиране на вдовици, сираци, сиромаси, странници, чужденци, слепи, сакати, глухи, неми, обсебени, нещастни, болни, стари хора и присвояване наследството им чрез измама. Амин. Тук ще спра малко. Отиваме при една сестра с брат Петър Боргов да я видиме. И тя плаче. Казвам, защо бе, сестро? Ами аз включих, как се казва там, за гледане с един пастир 50-тен. Те да ме гледат, обаче са ме зарезали тука. Ни хляб, ни вода, нищо няма. Може ли да ми купите един хляб и едно кисело млеко? Ма как си? Абе, къв е това пастир, бе? Веднага викам, ще ти помогнем да разтуриш този договор. Какво е това? И не знам, аз
Борго вика, аз се оправя. И разбира се, разтуриха договора и той пастир не може да ме гледа повече. От тогава не може да ме гледа. Отиваме с брат Христо Петров да видим една сестра в младост. Живееше на последния етаж. Той носеше един хляб. И тя вика, може ли да ми дадете малко хляб? И той отчупи едно крайче и даде. И тя го изяде. Вика, може ли още малко? Може. Вика, ама тия хора тук от другата стая какви са? Ами изключила съм, вика, такъв договор за гледане. Ама те гледат ли те? Ама гледат, вика, ама не ми дават ядене. И аз ги извиках. Абе, викам, вие християни ли сте? Християни. И що не давате храна на тая жена? Ами, защото вика, тя взима хлеба и го дава на гълъбите, а гълъбите носят най-такива опасни болести. Ами, вие ще седите тук, докато изеде хляба. Оставили сте я да умре, за да иземете апартамента. Абе, какви християни сте ви? И съм сигурен, че много ме обичат тия християни. Не знам какво стана с тази сестра. Брат, той почина пък, брат Христо Петров, той каза, тя живее близко до нас, аз тук ще я посещавам. Умишлено и постоянно нарушаване на правилата и законите за движението по пътищата и улиците, като пешеходци или водачи на моторни превозни средства. Амин! Амин! Борчев ми вика и ми чете тая точка 300. Умишлено и постоянно нарушавам. Ама Бог не се занимава с тия работи, бе, брат Петре. Ами сега какво да правим, като стане катастрофа? Ами викам, като стане катастрофа, съда ще трябва да осъди колата ти и да я предаде на смърт. Защо? Ами защото... Ама той още една точка има, която казва за колите, ако шофьор е нарушил правилата и е сгазил човек, и е пролята кръв, той трябва да се покая, да изповяда греха си и така нататък. И той казва, еми, какво да прави? Ми викам, ще съдат колата ти. Защото Господ казва, ако не някого вола е бодлив и той прободе някой човек и този човек умре, това е закона. И този човек умре, той човек трябва да бъде предаден на съд, защото е знаел, че вола му е бодлив и не го е опазил и трябва да бъде предаден на смърт. Той е на когото е вола, това е закона. Е, ама това е Стария Завет. Ама не има Стария Завет. Ти не трябва да тръгваш на път с кола, която не е в изправност. Защото има опасност да прегазиш някой. А ние, християните, не трябва да тръгваме на път преди да сме се помолили. Защото виждате какви неща стават, прегазани момичета, прегазани деца. Нали? Вчера говореха за някаква шофьорка, 18 годишна, е прегазила две деца. Две момичета ли беше? И така, продължаваме. Нарушаване на законите в страната, в която живеем и ние временно пребиваваме. Неплащане на данъците в страната, в която живеем. Плащаме ли си данъците? Плащаме ли си сметките за вода, за ток? И така, нататък, да не ви отегчавам, всеки, скоро ще има една сестра, тя си отиде, ще напечати доста мирни договори и така ще ви раздам тук всеки. То и сега имаме. Прегледайте си мирния договор, огледайте се и вижте къде се намираме.
за да не попаднем под проклетия. И сега ще продължим с нуждите на Божия народ. Брати и сестри, да се помолим за моя син. Той беше сгоден преди 2 години за сестра в Господа. Тогава тя го изостави без причина и до днес той продължава да се моли Бог да възстанови взаимоотношенията им. Нека да се помолим Бог да направи чудо и да възстанови разрушените взаимоотношения. И ако е волята му, те да създадат едно християнско семейство. Бог да обърне сърцето отново към него, както е било преди. Ваша сестра в Господа. Ами не знаеме сега какво да правиме, на сила не може да ги накараме. Може тя да го е хванала в изневяра или в нещо друго, но ще се помолиме, ако е Божията воля. Иначе се нарича такава молитва чародейна молитва. Това е чародейна молитва, да се молиме Господи тази жена да се ожени за този мъж. А тя, тази жена, има свободна воля. И този мъж има свободна воля. И ние не можем, нали, може да кажем, Господи, ако има клевета, ако е всичко това е станало в резултат на лъжа, на клевета и така нататък, молим и те да разрушиш тая клевета, да я разкриеш, да разкриеш истината. Но не можем да се молим, Господи, този човек да се ожени за тая жена. Защото много хора са ми казвали, че за месец се женили брат Пешо да се ожени и за тая, да се ожени и за оная. Друг се молил да се ожени и за еди коя си. А една жена пътувала във влака с сестра ми и не видяла, видяла ни, че ние с сестра ми пътуваме до Долна Камарка. И, а заедно работили. И тя питира, бе, той човек, който пътувахте, познаваш ли го? Вика, много добре го познавам. А откъде го познавам? И брат ми е. Леле, ако знаеш как съм го харесвала, когато беше младеж. Еми, що не си му казала? Що не си му казала, че го харесваш? Аз отде да я знам, че ме харесва. Така че, тя ако го харесва и той, ако я хареса, ме да ги каже. Абе, сестро, аз те обичам, ето, макар че се разделихме, да й каже да направи една стъпка, втора стъпка, трета стъпка. Нема да казвам кой е, но тук е, той е наш брат. Вика, аз си останах непоженен, не семен. Вика, искаш ли да се ожени? Иска. Ела на нашите събрани. Избери си едно момиче. Той вика, е, она е там, до прозорите. Ама тя няма да ме хареша. Ще те хареша. И отивам аз при нея. Ще ходиш и на море? Да. А може ли? О, аз вече си имам, вика, запазила съм си место там, къде е скитен. Може ли да провериш дали има още места за 2-3 души? Ми добре, ще проверя. Отида ми ли я там на скитен, запознаха се, тръгна работата, той вика, бе, май, няма да стане, защото аз съм много по-възрастен от нея. Ми кажи да е. И той казал, а, не се притеснявай. И твоята майка е на толкова години на такава разлика от бащата. А тя е проверила всичко, тя го харесва. Ама ето, те се харесват, ама няма как, кой да им каже. Ми вие да им кажете, момчета да трябва да кажат. Не момичета да ходят. И сега ние се молим за това момиче и за тая сестра. Ами той трябва да отиде. Димчо има един приятел, който казва, няма непревзимаема крепост. Вика, харесвам една жена, обаче няма да стане. Димчо, няма непревзимаема крепост. И го питам, Димчо, кажи, кое е момичето, дето го харесваш? Ами, еди, кое си? И аз се моля, Господи, това момиче за Димчо ли? Да го кажа ли? Да, да.
Това му и че за Димчори. И аз само чувам. 81-а година. И тогава помолихме сестра Нора. Норче, може ли да питаш, е, това момиче, коя година? И тя отишла и я попитала. Коя година сте родена? И тя казала 81-а. Викам, айде, Димчо, действай. И Димчо, ами какво да бе, покани я на едно кафе. И той я кани на едно кафе. Обаче, като я поканил след службата на едно кафе, тя му казала, само за кафе ли ме каниш? Абе, не само за кафе. Еми, добре, щом не е само за кафе, лада те запознава с родителите. Запознаха ги с родителите, живеят си сега, обичат се, страхотно разбирателство. Ето го, ама трябва нещо да се направи. И неговия там колега му казал, Димчо, нема непревземаема крепост, не се притеснава. Има зле атакувана. А? Има зле атакувана. А, има зле, лошо атакувана. А непревземаема, атакувай, действай. И ето, ето го, Димчо. И Гери са чудесно семейство. Така че и твоя сестро, син, да действа, да действа, да подейства там, да я потърси, да потърси. Ако я оскърбил, да й си извини, защото някой път се държат горделиво и няма как така. Но ние се помолиме, Господ, да бъде волята му. Сестра Лора и майка й благодарят на Бога, за това, че тя се чувства по-добре, както и благодарят на всички брата и сестри, които са дали кръв и са се молили за Лора. Бог да ги благослови, сестра в църквата. Бог да благослови всички братя, четирима, които дадоха кръв за Лора. Ето християнството на практика. Ето го на практика. За покаяние на моето семейство и семейството на моя чичо Томи Слав. Абе, Томи Караколев се казва Томи Слав. Да не е некои от сестрите на бившата му съпруга. Но, както и да е. Майка ми почина и съм в болница с нервна криза. Сестра Боряна. Мило за сестра Боряна. Не е лесно да се разделиш с майка си, с баща си, с роднините си. Ще се молим и за сестра Боряна. Брати и сестри, молете се за сестра Лили, за съвършено изцеление и за премахване на пердето от очите й, за премахване на болките в гръбнака й, гърбът и за премахване на цистита и за съвършено изцерение на всички органи и на тялото и тяло. Благодаря за молитвите и подкрепата. Бог да ви благослови. Направи ли изследване, къде отидаха? Тя дойде тук. Направиха ли изследване на цялна, пълна кръвна? Добре ли е? Ще я оперират ли? Ще оперират, да. Ще оперират. Ще се молиме Господ да даде пълна победа на Лили. И сега Лили да ме чуе добре. Да почне да се моли. Да ме чуе добре. Да започне да се моли. Първо, за снахата. Второ, за внука. И трето, за сина й. Да почне да се моли. Защото ако не се моли, има омраза в сърцето й, няма да изцери Господ. Нека ме чуе ли? Ако има омраза срещу снахата, срещу внука и срещу сина й, как да изцери Господ? Трябва да се моли, да им прости, да ги обича, да се грижи за тях. Ние ще се молиме, обаче тя трябва да се промени. Не може, не може, разберете ме. Идете да си играете с огън. Това го казвам за всички. Не може да не можеш да простиш на сина си, на дъщеря си, не може на мъжа си, трябва да простиш. На врага си трябва да простиш. На това, който те е хулил.
Вчера некои ми се обади, може и да не ме псува. Обаче, аз чувам по телефона, че се псуват. Дали мен ме напсува или те се псуват двама души и затвори по телефон. Господи, прости му, не знае какво прави. А знаете ли какво момента четех? В момента четех, когато цар Давид бега от сина си Авесалом. И един там семей, май се казваше, хвърляше камъни по цар Давид и го кълнеше и го ругаеше с най-такива злостни клетви. И неговия оръженосец казва, царю, да отида ли да му отрежа главата? А той казва, остави го, Господ е допуснал да хули. Господ е допуснал. Царя се остава един боклук да го хули. И после сина му, Соломон, направи това, което военачалника му. Той нещо направи, нещо там. Извърши някакво престъпление отново. Като се върна обратно стана цар, цар Саул, той каза на сина си. Аз му се заклех на тоя, дето ме хулеше, да не го убия. И ти не го убива. Ама внимавай, ако почне да рови, знаеш какво да направиш. И той почна да рови и Соломон му отреза главата. И така, трябва да прощаваме. На враговете си, цар Давид прости, цар има власт, около него военачалници и един нечестивец, там го хули. А той му вика, оставете го, Бог е допуснал да хули, нека си хули. Нека си хули, бе. Така, докъде стигнах? Господи Исусе Христе, бди над брат Стамен, благослови го и защити го. Амин. Брат Стамен, да не гледа порно. Ако брат Стамен гледа порно, няма да може да го помогне. Трябва да се откаже. Брати и сестри, да се помолим и за сестра Маргаритка, която утре влиза за изследвания в болница. И за Ивайло с белодробна емболия. И за мен Бойка с тромбофлебит. Благодаря ви, Бойка. Добре, ще се помолим и за сестра Маргаритка. Тя изповяда греховете си. Бог да я помилва, да я изцери. И да се молим и за брат Ивайло, който е с белодробна емболия. Да се помолим и за сестра Краси от Люлин. Бог да я изцери. Благодаря ви. Красимира. Брати и сестри, подкрепете ме в молитва за здраве на съпруга ми, умишлено не успешно изцеление след операция, на внука ми за изцеление на очите и ушите, на внучката за успешно дипломиране. Слава на Бога, благодаря сестра в Господа. Амин. Подкрепете ме в молитва Бог да помогне на Иван от Чурек за изцеление и за слава. Добре, това са нуждите. Тук има бележки. Ще прочетеме и тук малко нужди. И така. И на брат Веско, аз ми светиме тук, сестра Мария. Предлагам да се помолим за Ценка. Предстои операция на коляното в понеделник. На кой? На Ценка, за болезнята. Добре. Да се помолим и за Елена и тримите и синове болни от шизофрения. За Калина, високо кръвно и пулс, дух, немощ, усложнен. И лявото ухо, а и главоболие. Миналия път тя беше тук. Калина, тук ли си? Малката Калина. По-добре е, слава на Бога, но да се молим и за нейното пълно изцеление. За Васил и Иво, да освобождение от алкохола и за спасение.
за Симеон, Пикия и децата и специално за Мартин, за покаяние и освобождение от наркотици, но трябва да се откаже от будизма и от тия медитации. Няма да стане, ние да се молиме, той се кланя на Будата, медитира, не знам какво прави, няма да стане, но това е грешка да ме чуе Пикия и Симеон на 39 години. Неговия дядо беше пастир, неговия вуйчо е пастир, неговия баща е дякон и това момче не е кръстен. Абе, какви сте християни, бе, баптисти? Абе, какъв пример давате ви? Да угодите на партията, да не си кръщавате децата. И той не е кръстен. Ими, щом не е кръстил, няма да има резултат. Бог допусна преди много години. Имаше един епископ Николай. Той беше в затвора по време на комунизма. И патриарх Максим е отишъл при това, го знам от сигурен източник. При Тодор Живков има и казал, знаете ли какъв светец държите в затвора? Абе, що не го пустите? Имате ли нещо против този човек? Пуснете го да проповядва и на хората да служи тук. И го пускат от затвора и той почна да проповядва в Александър Невски. И когато аз чуех, че епископ Николай ще проповядва, аз отивах и го слушах. И Александър Невски беше пълен с народ. Но един ден след службата той слизаше по стълбите на Александър Невски. И една сестра го пресрещна и му кажа, дядо Николай, моля ти си да се молиш за моя внук. Той е на 15 години и е много зле болен. А той я попита, кръстен ли е? Не е за съжаление. Вярва ли в Бога? Не е за съжаление. Нема да се моля си. Ама как може? Нема полза. Няма да има полза. Бог няма да ме чуе. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Който не вярва, е вече осъден. Твоя внук е осъден. Твоя внук му кажи, че е осъден и ще гори в пада. Говори му, че ще отиде в пада, ако не повярва. Ако повярва, ще се моли и Бог може да го изцели. Тя си отиде, жената, много наскърбена и аз е, па той е дедо Николай, такъв голям светец, а вика, няма да се моля. А няма да се моля. Аз се молях наред на всички. Вярва, не вярва, давай и да се моля. Ма то няма полза. Има полза. И така, продължаваме. Да се молиме, ще се молиме за Мартин, да се свести, да му се яви Господ страшен и да му покаже къде ще гори в пада. Той разчита на това, че дедо му е бил пастир, че баща му е дякон, че вуйчо му е пастир и сигурно си вика, аз съм си осигурил, а там имам, нали, запазено място в Небесното царство. Ще гори в ада. Ето това е лъжливото учение на тия, които, за съжаление, съм ги слушал, пастири, които говорят, християнина ражда християни. Не е верно. Християнина ражда християнин, когато християнин, когато сина му и дъщеря му се покаят. Ако не се покаят, ще горят в ада. Това е истината. Говорете истината на хората. Не ги баламосвайте. Да се молим за Борислав от Бодонец. Депресия. Защита от магьосници. За свещеник Мариан от Добрич. За защита от магьосници. Бойка Колева има я тука. Десислава от Червен бряг за освобождение и спасение. За Митко от Чинтулово получила инсулт. Ирина за изцерение от деменция. Брат Роман от Димитровград, болки в кръста. Брат Стефан Германия, болки в костите. Елизабет за спасение и освобождение от депресия и безсъние. Йосиф в Израел, инсулт, парализирана лява ръка, ляв крак и ляво око.
и сестра му Хилда, майка му Зелма, да се молиме за изцелението им. Брат Иван от Чурек има бележка за него, за освобождение. И сина му Георги за освобождение от депресия. Елена от Сливен за благословение. Анжелина да се върне при мъжа си и децата си. Заминала е да работи в Гърция и зареждала децата си и мъжа си тук. Елена от Казанлък за укрепване на вярата. Сестра Верка, високо кръвно за първолетка, за Димитър и Симеон за спасение. Сестра Гинка и внуците, Димитър и Божидар и неговата съпруга за покаяние и спасение. Никола, 12 годишно дете, детска парализа. Сестра Кичка от Хасково за освобождение от депресия. Росица за изцеление. Йонка за женитба. Ангел за работа. Брат Митко Царски за пълно изцеление. Митко Шишков за здраве, благословение и спасение. Таня от Пазарджик за изцеление и благословение. Получила е също поради инсулт, е парализирана лявата и ръка и леви и крак. Сестра Здравка от Божурище, слух, зрение, кръста й. Дъщеря й Яна, сина й Жори и семействата й. Сестра Цецка за благословение и защита, снаха и Цветелина и дъщерите й за спасение и освобождение от ереста на Елена Вайт. Брат Димчо, търпение, защита и изцеление. Защита на сестра Гергана за благословение и защита. Неделин, съпругата му, дъщерите му, зетовете му за благословение и спасение. Зетовете са забранили на жените си да се обаждат на майка си и баща си. Вярващи, много вярващи, 50-ни братя са забранили на жените си да се обаждат на родителите си и на сестра си. Та не би нещо да се осквернат. Сестра Снежана и съпруга и Тошко за благословение и изцеление. Норчето за изцеление и благословение. Неделко от Италия. Трудно диша за Дебора, дъщеря му. Антония парализирала Виолета за изцеление на единия крак и защита от магиосничество. Бойко. Бойко изповяда пред нас, че е член на масонската ложа. След това се явява, че е напуснал ложата. Но аз чета в тая книга на Питър Поробин ли беше, че Бог не изцерява франкмасони. Те се кълнат. И те се кълнат, че се отричат от Господ Исус Христос. Когато дават някакви страшни клетви там, на техните. И сега, ние ще се помолим за Бойко, обаче Бойко, ако ни лъже, няма да стане. Нито жена му и този брат казва, че от опит знаят, от опит знаят, те се занимават точно с развързване и освобождаване, Бог им е открил, че деца и внуци на масони до четвърто поколение не ги изцерява Господ. За да знаят масони, до четвърто поколение са под проклятие. Освен ако тия деца се отречат от бащите си, отречат се от масоните и така нататък. Така че Бойко да си вземе под внимание това, което нали, Господ е дал на този брат Питър. Кристина 10 дни била добре и след това пак се е глушила. Аз вярвам, че тя била освободена и той е нечестивец и отишъл в безводни пусти места и се е върнал след това обратно. И затова ние трябва да бъдем будни и да се молим за Криси. Тя е много по-добре. Миналото събрание изобщо не гъкна, не се обади. Вярвам и сега, че е добре.
и ще бъде добре, и ще бъде много добре, и Криси, Господ, чете. Но вярвай, Криси, а и вие, ако се сетите нещо, ако нещо видите, което... Кои беха тия? А, тази сестра, Мария, от пълна от рак, много зле, не може да се обслужи. И нейната снаха и сина й отиват при нея и изхвърлят от дома й тенджери, парици, тави с разни астрологически там знаци, с змейове и други работи, които явно тия. И са ги свърли на буклука и тая жена е станала и почва да се обслужва. Разберете бе хора, огледайте си къщите. Огледайте си къщите. Ма това ми е от Америка, ма това ми е една жена парализирана в Люлин. Сина е изпратил един и такъв бюст, черен, негър. Ама това било от махагоново дърво. И аз си казвам, изсвърли този буклук тук от къща си. Това е на някакъв идол там в Африка. Ама това е от Африка, а сина ми е в Африка. Колкото е в Африка? Ти какво мислиш, че в Африка там са някакви боговели? Изсвърли го да оздравеш. Не го пипайте. Какво стана? Нищо. Станах ми и си излезна. Защо? Защото е вързана там за този идол. Там има един демон и този демон я държи за този образ на негър. С такива обърнати устни, черен като катран. Е, за кво ти е това вкъща? И той е Мартин Казача, като е ходил в... Къде е ходил там? На Таро карти са му гледали, от тогава се е побъркал. Една сестра ходила в Мексико. И там ходила при некви, тя в Мексико, при некви магиостици и оттам се е натоварила и нема и церели. Ма викам, донесла си от Мексико си, донесла некви боклуци и си ги служила в дома си да се хвалиш, е това ми е от Мексико. И колкото от Мексико? Знаете ли какво се продаваше на летището в... Айде сега, не се сещам кой летище беше в Южна Африка. Там късна самолета и аз питам там, викам на тоя, дето ни води, викам, кой е това? Скалпове! Скалпове на индианци! Скалпове на индианци, специални, и нашите българи си взимат по един скалп за спомен да си го донесат тук в България. А само като се докоснеш до този скалп, ти ставаш нечист. Ти ставаш нечист. Ама да се похвалиме какви сме, леле. И така, Криси, Господа я благослови да се махне това, който я притеснява и тя да бъде напърно свободна, а той да отиде там в пустинята и да не се връща повече. Мариан от Велико Търново, за пълно изцеление, Владимир, за освобождаване от магиосницата, която му прави магии. Магиите, които се правят върху Владимир. Клетвите и заклинанията да се върнат на главата й. Амин. Амин. И тя да се покае. Ако не се покае, клетвите, които тя изговаря против Владимир, да се върнат на главата й в тройна сила. Амин. За Кирил, брат му, Господ да го освободи от хазарт. Петя, автоимунно заболяване. Господи, смили се над Петя, привлечи я към себе си да повярва, за да може Божия дух да действа и да я изцери, защото за тебе няма неизцерими болести. Иванка и Ради от Гърция. Павел за изцеление на гръбначния стълб и за Теодора за освобождаване. Тук искам да кажа за тия, които хвалят, някой лекар им е казал някакво лекарство, някаква билка и оздравяли, нека той лекар да го заведат при
Павел. Ето, нашия брат Павел лежи парализиран. И знаете ли защо лежи? Защото повярва на едни корейци. Ние като чуваме Корей, веднага си мислиме за пастир Чо. Ама не всички са от църквата на пастир Чо. И тия корейци в младост имаха някаква фирма и като лежиш на едни килимчета с някакви камъчета и ти оздравяваш от която и болест да си. И той пет пъти може би идвал у нас, понеже е в младост. Брат Петър, абе ела да видиш бе, абе ела да опиташ бе. Абе ела да видиш колко хубаво е и по един лев се дава на един сеанс. Един лев лежиш 45 минути на тия килимчета. И му казвам, брат Павле, абе бягай от там бе, абе не дей да ходиш там при тия килимчета. Ама не, те ги нагряват тия килимчета и ти става много хубаво и така оздравяваш. Абе махай се от там бе, брат Павле. Не, не, ела да видиш. И хоп, брат Павел се парализира. Отиде да му правят операция и като му направили снимка, виждат, че на три места има дископатия. Сега ще направим операцията на едното место, след това на другото место и той вика, брат Петре, аз ще види, Господ ми е открил, че Бог ще ми цари сега с тази операция и аз ще проповядам и ще обикарам от село на село и ще славя Бога и ще проповядам. Направиха му операция на единия преслен и край. Труп. Труп. И какво се оказва? Че тия хитрици там са му продали едно килимче за 1000 и колко лева беше там, Васил, знаеш. По един лев, обаче килимчетата, по 1000 лева едно килимче. Това са източни религии, разберете. Брат Павел е вързан от зъл дух и медицината няма да може да му помогне. А ние трябва да се молиме за него и ако трябва да отидеме, ама той да се съгласи и да каже, отричам се, хвърлям това килимче, ама то струва 1000 лева, ама хвърли го в кофта за буклук. Върли го. Кристина и Емилия, болни от шизофрения. Искам да ви кажа за тия момичета, и двете са около 30 години вече, не знам, може би 25 годишни. И двете са болни от шизофрения. Но Господ ми даде сън, когато точно се разправяхме с Тадео, за наличие тази Мария Магдалена била блудница. И ето тогава Господ ми даде, че тия две момичета, болни от шизофрения, са девици и са с бели дрехи. И аз попитах, нали, ходихме майка и има ли са приятели? Не, те мъж не познават. А са болни от шизофрения. И тия две момичета ще се изправят съдния ден и ще изправи Господ Тадеос, пастира, и ще... Ама тя е била болна от шизофрения, седем бяса се изгонила от нея. И ще кажа, ето, те беха болни от шизофрения. Откъде говориш ти, че Дева Мария, нали, какво каза той, че Дева Мария? Не, той каза, че е тая блудница Мария Магдалена. А, блудницата Мария. Викам, кой ти каза, че е блудница? Той, ама тя е имала седем беса. И какво значи това? И всички тия... Нали има информация, че 1 милиард са хората психическо, психично отклонение. Половината са жени. И тия жени блудници ли? И дейте да говорите, мислите, че някой, който има проблеми, тя веднага е блудник. А как можеш да говориш, къде пише Библията, че Мария Магдалена е блудница? Това е лъжа и се проповядва по църквите. И че тя измила краката на Исус. А на две места го пише, Йоанна 11 и 12 глава, прочетете си го и вижте там. Това е сестрата на Лазар, дето му измила краката и ги изтрила с косата си. Никола Мария Магдалена. Да се молим и за майка и за баща й, Николай Мирички, и той едва ходи много и ослабнал. Да се молим за Тервел, не знаем какво става с него.
почина майка му, почина баща му, за Ели от Герман, за Виолета, да ни освободи Господ от хазарта и от дрогата. Тя търси откъде да намери некво наследство, неква нива, продава и купува дрога и за покаяние и за спасението й. Да се молим и за Красимира, за освобождаване от алкохола, цигарите и за спасението й. Майче Явор и майка й на Красимира ги няма, но аз им казах на тях, когато се моля за тия хора и когато стигнах до Красимира и искам да кажа името й, не мога да й кажа името. Устата ми си затваря. Възможно е тя да се занимава с някакъв окултизъм. Не мога да се моля за нея. Ще се молим и за нея. Господ да я развърже и освободи, но тя върши някакъв окултен грех, за да ми се връзва език. И за това ви казвам, но ние, които отиват и полагат ръце за болни, върху болни, и аз съм минал по този път, извикаме Величко Велек, Бог да го прости, покойни. Една жена болна от рак в Емил Марков, той имаше бозоварна там и се събираха в бозоварната. Брат Петър, тая жена е вярваща, тя е много добра, тя е наша сестра, но вярва ли Бога, викам, искам да я поговоря, няма какво да говориш с нея. И положих ръка върху нея. И като положих ръка върху нея, усетих демона, рака, е тук влезна в ръката ми и тръгна нагоре. И аз казвам, в името на Исус, върни се! И е тук ми излезна една бучка. И тая бучка почна да расте. Затова слушайте ме внимателно. Не дейте полага ръце на хора болни от тежки заболявания, без да са изповядали пред вас, че вярват и се изповядат да се изповядат греховете. Демоните ще ви ударят вас. И тук ми се образува една бучка, едно образование. И аз се моля, Господи, махни го тоя от тука. Моля ти се да напуснем. Тая жена, ако е оздравяла, да отива там, където ти си му определил място. И тогава сънувах сън. Генерал Димитър Димитров, който беше началник на поделението в Доброславци, а след това беше и директор на БГА Балкан. Но той почина. Но аз съм повярвал от неговата Библия. Аз бех на едно техно тържество в техния дом и там видях Библията на една етажерка там и викам, вземах Библията и казах, а било е някакъв празник, защото имаше много хора, голема гюрунтия, разправи, шумотевица, смехори и аз дигнах Библията и казах, чия е тая книга? И настана мъртва тишина. Абе хора, чия е тая книга, бе? Моля ви се, дайте ми я да я прочета и ще ви я върна. И тогава неговата майка ми каза, щом те е сърце потеглило, вземи я да я прочетеш. И аз започнах да чета Библия. И сега той е покойник. И го сънувам. И той ми казва, направи така около това образование, един кръг, в името на Отца и Сина и Светия Дух, ти заповядвам, душе на рака, напусни тялото ми, излез, иди там, където Бог ти определил място. Събудих се и го направих. Ето тук, ето тук е било, ето го Белег. И тук остана голем Белег, сега почти изчезнал Белег. И след 2-3 дни това нещо се махна и изчезна. Не полагайте ръце върху хора, които не вярват, върху хора, които не са се покаяли, върху хора, които не искат да изповядат греховете си. Ако ти кажа, аз ще ги свадам на Господ, отивай си. Отивай си. Така, за Виолета, брат Христо, имаш ли някаква информация за Петко и майка му? За Виолета, за коя става въпрос, за Виолета? За коя Виолета? Знаеш ли за коя? Не бе, Петко в Англия. А, за Петко... Не Виолета, Ионита. А, няма.
Не. Нямам, аз му пиша редовно, пиши как си и така нататък в скайпа. В скайпа е връзката. Ами не знаеме какво да правим, след като не имаме информация, спираме да се молим. Ако те ни слушат, да се обадат. Той може да ми е сърдит, защото му казах една истина. Нали? Когато говорех за това, че Света Богородица се е явила на децата в Фатима, може би не знаете никой от вас, но това е през Първата световна война и Света Богородица се явява на три дечица и казва на тия деца да кажат на свещеника, да кажат на вярващите какво да правят, за да бъде Португалия запазена от Втората световна война. И тогава се натрупват много хора и отиват там в Фатима. И тия деца отново се появяват там, тя пак им се явява. И когато говорех така, брат Петко, Бог да му прости, казва: кой знае какъв демон се е явил на тия деца? И аз му казвам: Петко, какво говориш бе? Абе, какъв демон бе? Ти знаеш ли, че от европейските страни във Втората световна война най-малко е пострадала Португалия? Това са фактите. Това са фактите. Ами децата от Подгоре, Подгоре ли беше тук в Югославия? Да, ами по същия начин. По същия начин. Ами, да не говорим, че и на други места се явява и така нататък. Не, тя не е светица, тя не е моя майка и така нататък. И ако той държи това учение, няма да бъде изцелен. Тия хора, които държат това учение, Господ ще ги изстрели. Записано е ясно. Елисавета посреща Дева Мария, нищо не знае, че ангела се е явил на Дева Мария и че й е казал, че ще забравене и че тя ще бъде майка на Господ. И Святия Дух изпълва Елисавета и тя изговаря тия думи, записани в Библията. Откъде ми е да дойде майката на моя Господ? Това е записано там. Тя е майка на Господ. И сега пастире, тя не е майка на Господ. И по, на благовест по телевизия. Не е майка, а каква е? Каква е? Тя не е майка. И знаете ли, и когато говорех долу на Сточна гара и говорех за майката на Господ, и изведнъж такава сила ме изпълни, че аз ми се затворих устата и не мога да говоря. И само викам алилуя. Изпълни ми такава сила. За това, че говоря да пазиме, да защищаваме, да се молиме на майката на нашия Господ. Амин. Тя не е царица. Царица е. Царица е, защото нейният син е цар. Нейният син е цар, а тя е царица. Има един друг стих, да, да им се каза на тия. И от сега ще му удължават всички родове. Това е пророчество. Това е в същата глава. Първа глава от Лука. От сега ще ме облажават всичките родове. Облажаваме ли я ние? Да. Облажаваме ли Дева Мария? Така, да се молим за Ели от Герман. Да, продължихме за Снежана и Ионита, които са налегло. Да се молим за пълно и съвършено освобождаване на Любомила, Петрана, Неделин, Калинка за изцеление на кръвта й, Анелия за освобождаване от дух на страх, Гердин – дископатия, Атанас – шизофрения, Герган – болки, краката, Даниел – чупен шести, изпукан седми прешлен, неподвижни крака за изцерени и спасени, за Димитър и Костадин – обладани, за слаб, за спасени, за Христо от Бургас. Само проклина се и има камък в бъбрека. Желязка от Варна, болки в мускулите на краката. Мартин за изцеление от мултиплена склероза и майка му от Силистра. Вие чухте за Желязка, че тя е паднала
от както си е била на крана, може би е с тия кранове, защото казва от 15 литър. Цялата кабина се е откачила от крана и тя с кабината е паднала долу и се е чупила и двата крака и се е парализирала. И била е на количка и както е била там на количката, Господ ѝ е проговорил и казал: «Става, стани от количката, стъпи на краката». Става от количката и се изправи. Прешлене е бил начупен на няколко места. И Господ е изцеля. Господ да направи така и с това момче. Даниил, да изцери шестия и седмия пречен, да ги изцери. Ще се молиме и за Лора. А за мен е, че не мога да ходя по нужда и кажи. Червата да ми се излекуват и не мога да ходя до туалет. Не може? По нужда не мога да ходя и за червата ми. Не, и за главата. Червата. Червата. Защото не мога хода до туалет на пълно. Добре. Ще се помолим и за червата. Господ да ѝ помогне, за да може да работят нормално червата ѝ. И Господ напълно, напълно да ѝ изцери. Така, Желязко от Варна, Мартин. Това е този първия списък. До тук ги прочетахме. Сега ще се молиме за всичките тия люди. За Лора да се да бъде напълно изцерена и възстановена. Господ ги знае. Господ ги чува. Ами да се изправим. Има още една нужда там. Ела напред да чуя. Да се помолиме за Стоянка от Топчикопел. Стоянка от Топчикопел ми се обади по телефона. Стоянка? Знам за теб, зрити се. Каза, че ще се обади, ама вика ми е неудобно. Много силно я боли главата, тя се оперира. Много я боли главата. Ще се молиме за Стоянка. Да се помолиме. Много главата от отдавна. Както си? Идваше тук. Стоянка от Топчикопел. Аз, както си лежех, чувам един познат глас, обаче не можах да го позная. И ми казва: брате, имам нужда от подкрепа, молете си за мен. Брате, имаше една сестра, ходеше на, идваше на Були на Ривада. Това гласа ми е познат, обаче не мога да се сета. Брате, имам нужда от подкрепа. Това чувам гласа и аз съм буден. Имам нужда от подкрепа, молете си за мен. И някакво момиченце да си помолим и за това малко момиченце, сънувах сън, то си каза името и аз го забравих. А трябва като да си записва тия. Добре. И нека да се помолим и за моята внучка от понеделник отива на за 4 месеца в Америка. Бог да я върне живи. Попо, ела, по, тук за Америка нищо не разбрах. Моята внучка понеделник отива за 4 месеца в Америка. В Америка. Тя Бог да я 19 годишна. 20 годишна е. 20 годишна. Да. По работа, там от ин... Леле, кога минават години? Да. Да. А за новото семейство да се молим. Естествено. Добре са. Естествено. Да, аз искам да кажа, но то няма време сега. Да. Тони като си ходил на село сега да, да чисти и като дръпнали гардероба, който ни от 40 години там стои. Не. И над гардероба, отзад на стената, видя, те отишли с цел да чистят. И на стена, това на гардероба, отзад нарисувано един мъж, много страшен. И до него нарисувана една жена с муцуна на свиня. На свиня? Да. И се хванали за ръка. И те попитали по интернет какво означават тази картина, рисунка. И те казали, обяснили, нали, какво означава, че тя означава да се съсипе целия дом и да се унищожи. От всякъде, от всякак. Той е дом да се съсипе и да се унищожи. Магия, магиосничество да върху дома на Василий, сестра Цецка, да се съсипе тоя дома.
Той е добър. Те са го разсекли. Тони го е разсекал. Разсекли. Обаче това стои от 30 години. Аз питам, 40, питам мъжа ми откъде е този гардероб. Нали, това, аз съм го забравила това. Той вика, ами там от предприятието ми го дадаха. Оттам са му го дали, сме назимали много такива неща и вика, е 40 години стои това нещо в къщи. Вие разбирате ли, 40 години този дом страда. 40 години този дом страда и Васко, и Цецка, и децата, и внучките, и това стои там. Затова да си огледаме къщите и домовете. Господи, тези имена, които прочетох, и тези нужди, ти ги знаеш предварително. И ние те молиме, Господи, да ги разгледаш на Твоя небесен престол, да ги приемат ангелите за всеки един от тях и да издадеш заповед от престола на благодата да се разрешат проблемите на всеки един от тях. Молиме Те да помилваш уния, които са болни, да ги вдигнеш от леглата, да ги изправиш, да ги изцелиш. Молиме Те, тия, които се мъчат поради такива неща, каквито сестра Цецка каза, поради такива клетви, заклинания, магьосничества, да разкриеш делата на магьосниците. Във всеки дом на християните, ако има извършено магьосничество, да бъде разкрито и унищожено и съсипано и върнато върху главите на магьосниците, за да дойдат до покаяние. И да се спасат и техните души, както се спасиха магьосниците в град Ефес. Слава да бъде на името Ти и отново Те моля, ако има между нас магьосници, да ги разкриеш. И клетвите и магиите им да ги върнеш на главите им в троен размер, за да усетят и да се покаят. Моля Те, Господи, благослови ни по-отделно като личности. Мини сега от глава на глава, от сърце на сърце, и царявай и премахвай главоволие. И царявай очи, и царявай уши, и царявай бели дробове, и царявай трахеи, и царявай хранопроводи, и царявай панкреаси, и царявай жлъчки, и царявай черни дробове, и царявай туморни образования, изгарай ги, унищожавай ги, из корен да изсъхнат, и царявай томаси, и царявай бъбреци. Молиме Те и цари бъбреците на брат Веско, и цари уриналните пътища ги очисти, и царявай вени, артери, и царявай тромбов левит, и цари тромбов левита на Бойка, и царявай кости, и царявай стави, сухожилия, мускули, и царявай кожни заболявания, и царявай диабет, и царявай сърца, и царявай мозъци, и царявай психични отклонения, и царявай развървай насилваните, развързвай насилваните от дяволя. Молиме Те за брат Владо, Владимир, развържи го от магиите, които са изпратени срещу него. И ги върни на тая, която ги му ги е пратила. И ако има магиосничество срещу Криси, Кристина, развържи от тия клетви магиосничества и ги върни на главите на магиосниците. А тоя дом го освободи и цари. В името на Исус да се разпръснат всички магьосници от църквите. Отгони ги, Господи, мощен и силен си. Както някога в Израел царете очистваха Израил от магьосници, сега Те молим, очисти България от магьосниците, да им се види страшно в България.
да бягат от тук и да си отиват където искат, но да се махат от България. Или да се покаят, както магьотниците в Ефес. И сега те молиме, чуй нашата молитва, Отче Свати, ще ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молиме да казваме, Отче наш, който си в небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни доведе в изкушение, но изгони нас от лукавия, защото е Твое царството и силата, и славата, вовеки веков. Амин. Вяра на победи, Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и да види Господ Исус Христос, Сина Божия, Единородния, който е роден от Отца, преди всички рове, светлина от светлина, Бог истине от Бог истине, роден, не сътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и Бога заради нас човеците, и заради нашето спасение, заедно в небесата, и се въплатил с Духа Святого, и Дева Мария, и стана човек, и бе распнат за нас, при Понтия Пилата, и страдал, и бе погребан, и възкръснат третия ден според Писанията, и се вознесе на небесата, и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му веще има право. И в Духа Святого, Господа, животворящия, който Духа и Сога, комуто се покланяме и го славим, на равно Духа и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, Вселенска и Апостолска Църква, и изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, издигам тези дрехи, Руслан, за изцерение, за слава Божия. И издигам тези предмети да бъдат осветени. Моля те, освети хората, които ще ги приемат. И когато тези осветени от Тебе души, святи, дрехи бъдат положени върху телата им, всички болестни, зли и нечисти духове, напуснете телата им, напуснете душите им, напуснете духовете им, напуснете домовете им в името на Отца, Сина и Светия Дух. Амин! Може да седнете, ако има някакво видение. Кажи се! Искам да направя две свидетелства за прослава на Бога, за моето операция. Ела по-близо, ела по-близо. За моето операция, която вие лично си ми направихте молитвата, след това всички брати и сестри пускаха молитви, което беше нещо невероятно. Значи, операцията излезе много сполучлива, а аз вече почти без това ходя. Много бързо се възстановявам, по-скоро, колкото лекарите очакват. Ви благодариме на Бога. Благодаря на Бога за безкрайната му милост. И вчера за Людмил, този, за който се моли, като е ми е племенник, за двата опита за самоубийство, ако си спомня. Да. Вчера го вкараха в болница спешно, теглиха му ликвор от гръбнака за лаймска болест. Беше в много тежко състояние. Коя болница? В София Мент. Добре. И аз пуснах някъде в ранния следобед едно съобщение да се помолят. Ами трябва да ви кажа, че това е уникално
чувство, което може да изпиташ на съпричастност. И благодаря безкрайно много начинно от всички, които се присъединили към тая молитва. С нощи късно излезах изведенията ми, поне не е засегнат от това. И така. Така, Господ върши чудеса. Господ върши чудеса и искам на всички да благодаря, да сте живи и здрави, да сте благословени. И за Криси, не ти излезе ли? Добре. Преди малко ми каза, и ме прегърна и ми хвана ръката и ми каза, Бог да те изцели, сестра Мадлен, представете ли си? Толкова мило създание, само любов и трябва да ме, много любов. Добре, там някой дигаше ръка отзад, иска да свидетелства ли. Кажи, брат Пламен. Искам да се помолим за тебе. Искаш ли? Искам. Айде! Айде да се помолите за мене. И мъжете да дойдат напред. Мъжете да излезат напред, които искат иска да участват в полицията. Айде, почвай. Добре. Пламене, ти си. Искаш ти си му. Господи Исусе Христе, Сине Божи, ти знаеш, че Тебе търсиме. На Тебе се надяваме, Бог. На Тебе оповаваме. Твое царство, силата и славата и победата е Твоя. Господи, моля те, допусни се до брат Петър, дай му сили, укрепи го във вярата, благослови го и сили краката му, Господи. Ти знаеш от какво се нуждае, ти знаеш как го напада лукави и откъде го напада. Моля те, разруши делата на дявола, освободи, изцели, помилай, благослови, дай сила и дай слава на името си. Благодарим ти, че чуваш молитвите ни. Благодарим ти за тази възможност да се молим за брат Петър. Съживи го, дръж го още година ред да ни служи. Пази го, Господи, на Тебе се надяваме. А сега всички нечестиви вън от греката на брат Петър. Вие, които го слушавате, вън нечестиви и Божи духове. В името на Господа Иисуса Христа ви забръзваме. Вън, които атакувате брат Петър. Кръвта на Господа Иисуса Христа го измива сега във всеки грях и всички нас. И Бог да бъде с тебе, брат Петър. И Святия Дух да бъде с тебе. В име Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Бъди здрав. Бъди жив и здрав. Амин. Благодаря ви. Бог да ви благослови. Ако има някакво откровение, казвай. Само едно. Започна молитвата с една сестра, чийто син приятелка го е напуснала. Да. Една сестра, чийто син годиницата го е напуснала. И още преди да почнеш да говориш, аз чувам така. Сестрата да се моли да бъде Божията воля. И ти после го потвърди. Да. Добре. Добре, сестро. Моли се да бъде Божията воля. Не настоявай тази жена да ти стане така. Може много да я харесваш. Може да не я харесваш. Искам тук да чуете свекървите, защото правите големи грешки. Това е набъркване, когато се набърквате на децата си за коя да се ожени и коя да не се ожени, контролирате, това се промаква такъв контролиращ дух и почва да измъчва децата ви след това. Оставете, Бог е дал свободна воля на дъщерите ви и на синовете ви. Верно е, някога така са ги женили. Имах един колега, той се беше влюбил в едно момиче, обаче се оказва, че това момиче беше, нали, арменка. Тя завежда при родителите и баща й казва, бъдете си приятели, но аз трябва да ти кажа моето момче, че моята дъщеря отдавна е оженена. И той си стъписва, как ще ожена? Ние ги жениме, когато са на 11-12 години, събираме се, сватовете и казваме, това момче за това момиче. И ги обещаваме един за друг. И това го казваме и не се съгласяваме по никакъв начин арменче да се ожени за българи. И той е мой колега, кълнеше арменците, беше ги намразил за това, че той много е бил влюбен в това момиче
Обаче това е положението. Така че има такива случаи сега. Не се намеят. Аз го вярвам, че това е майката да остави да се реши Божията воля. Не да настоява. Не да настоява. Верно е, сега любовта е по-страшна, Библията казва. По-страшна от смъртта. Тя е по-страшна. И много хора е имало, които се самоубивали и решават да сложат край на живота си, защото са се влюбили до такава степен, че не могат без този човек, когато са го обичали. А той не е си имал аберот понятие, че той толкова много я е обичал. И затова и казвам отново, той да отиде да й каже истината, да й се открие, да й каже, че я обича. Да й каже, че я обича. И тогава нещата може да се променят. А не така. Каквото има един случай на едно момиче от Бачо Киро, хубаво момиченце, да кой знае колко голема хубавица, но имаше нека чар в нея, така симпатична беше. И пастирите решават да я оженят за един мил наш брат, който е много известен сега. И отиват там на гости пастирите, заедно с кандидат жениха, и слагат трапезата, нейният дядо е пастир, обаче баща и не е вярваш. И те говорят, нали, пожелават им най-добро, всичко добро, и тя ми е разказвала, и баща е казала, бе, чакайте бе, аз съм баща на това момиче. Вие, тя ваша дъщеря ли или е моя дъщеря? Аз трябва да реша. Ама не, ама, нали, те се обичат. И той е попитал, дъщеря, искам да кажеш истината. Искаш ли да се ожени за този човек? А той беше много активен в църквата, много активен, там, нали, хора, ръководи, говори. Всички момичета беха лапнали по него. И тя казала, не. И вика настана, ама как е възможно, ама защо, ама какво? И не го искам. Тя има свободна воля. И той се разсърди и разболя се, как може да му откаже? Ми може. Тя не го харесва. Може да си много красив, много хубав, обаче тя не го харесва. И тя се ожени след това за едно момче, замина за провинцията, там се ожени, роди близнаци и така си живее с това момче по-младо. Не толкова, току-що беше повярвал. Затова не насилвайте нещата. Моля ви се, не се бъркайте. Защото страдате от това нещо. И снахите ви страдат, и вие страдате, защото се бъркате. Запомнете, Бог е дал свободна воля на мъжа ви, на сина ви и на дъщеря ви. Навършени 19-20 години той има свободна воля. Да се ожени за когото иска. Нали? Знаете тая приказка, тук шопите, отишъл един младеж да пита баща си, тате, да се ожена ли за пена? Не се жени за пена. Отива при майка си. Мамо, да се ожена ли за пена? Вземи я да пати като аз баща ти. Да се ожени ли за пена, пита баща си, пита майка. Ама ако я обичаш, жени се бе, ако не я обичаш, не питай никого. Не питай никого. Добре. Бог да благослови сина ти, сестро, защото и големото влюбване е психично заболяване. Много хора от влюбване са се повърхвали и са слагали край на живота си. И са му убивали. Психично заболяване. Както още едно има психично отклонение, тук ако има комунисти да не ми си сърдат, но Димитър Благоев са го попитали какво представлява русофилството. Русофилството. А той отговорил, психично заболяване.
Русофилство, това са думи на Димитър Благоев, запомнете ги. Не може ти да предпочита и да русофилство и добри, всички руснаци са добри. Ама има разбойници руснаци, ами руската мафия, всички украинци са добри. Това не е верно. Всички българи са добри, но не е верно това. Не е верно. Има добри руснаци, наши брати и сестри, прекрасни, чудесни. Има добри украинци, наши брати и сестри, има добри американци, има добри германци, добри германци. И що ме Германия, той е фашист. Това не е верно. Това не е верно. Що ме руснак, той е комунист. И това не е верно. Има руснаци, целият Съветски съюз, членовете на партията бяха 10 милиона, а Съветски съюз беше 250 милиона. На 250 милиона, 10 милиона са куни. Това е. Добре. Има ли нещо? Не. Да завършим. Сега брат Патриков каза, че няма проблем да закъснее. И сега, благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, ръководството на Святия Божий Дух, да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чадата ви. Амин. С църквата му на това място. Амин. В град София. Амин. В цяла България. Амин. В Израел. Амин. В Русия. Амин. В Украина. Амин. В Америка. Амин. И по целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Амин. До нови срещи.